29. Ало, много съжалявам, ало, каза Рашид на момичето и взе паницата с мастава и кюфтета от ръцете на Мариам, без да я погледне. Ало, знам, че с него бяхте много близки. Приятели, все бяхте заедно, още от деца. Това, което се е случило, е ужасно. Прекалено много афганистански младежи умират така. Без да откъсва очи от момичето, той протегна нетърпеливо ръка и Мариам му подаде салфетка. Години наред Мариам беше гледала как мускулите на слепоочията му помръдват, докато яде, как прави с една ръка оризани топчета и бърше с опакото на другата мазнината и полепналите в ъглите на устата му трохи. Години наред той беше ял, без да вдигне поглед, без да й говори, в осъдително мълчание, нарушавано само от гневно мърморене, недоволно цъкане с език или кратка команда за още хляб, още вода. Сега ядеше с лъжица. Използваше салфетка. Казваше ако обичаш, когато искаше вода. И говореше. Оживено и неспирно. Ало, ако питаш мен, в лицето на Хекмат и Яр американците въоръжиха погрешния човек. ЦРУ му даде тонове оръжие през 80-те, за да се бие с руснаците. Руснаците вече ги няма, но оръжието е все още в ръцете му и сега той го обръща срещу невинни хора като родителите ти. И нарича това джихад. Пълно безобразие. Какво общо има джихадът с избиването на жени и деца? По-добре ЦРУ да беше въоръжило командира Масуд. Веждите на Мариам се вдигнаха от само себе си. Командира Масуд? В главата си чуваше тирадите на Рашид по адрес на Масуд. Че бил предател и комунист. Но Масуд беше таджик, разбира се. Като Лайла. Алао поне е благоразумен човек. Честен и почтен афганистанец, искрено заинтересован от мирно решение. Рашид вдигна рамене и въздъхна. Алао, не че американците дават пукната пара, аз да ти кажа. Какво ги е грижа, че пуштуни и хазари, таджики и узбеки се избиват взаимно? Колко американци могат да различат едните от другите? Не очаквай помощ от тях, това е. Сега, когато Съветският съюз рухна, ние вече не сме им нужни. Изиграхме си ролята. За тях афганистанците са кенараб, дупка на нужник. Извинявай за грозната дума, но истина. Ти какво мислиш, Лайладжан? Момичето с мотолеви нещо неразбираемо и побутна едно кюфте в чинията си. Рашид кимна дълбокомислено, сякаш бе казала най-умното нещо на света. Мариам не издържа и извърна поглед настрани. Ало, знаеш ли, баща ти, мир на праха му, баща ти и аз много си приказвахме за тия неща. Беше, преди да се родиш, разбира се. Непрестанно си говорехме за политика. За книги също. Нали, Мариам? Помниш? Мариам се направи, че не чува, и пи на глътка вода. Ало, във всеки случай, надявам се, че не те отекчавам с тия приказки за политика. По-късно, когато накисваше чиниите в сапунена вода, Мариам усети болезнена буца в стомаха си. Не я интересуваше какво казва той, безсрамните лъжи, фалшивото съчувствие, нито дори това, че не й беше посягал, откакто изрови момичето от развалините. Ставаше дума за представлението, което играеше. Опитваше се с подмолни жалки номера да се хареса на момичето. Да му влезе под кожата. И изведнъж Мариам проумя, че подозренията й са верни. Разбра с ужас, зашеметяващ като юмрук в главата, че онова, което се вършеше пред очите й, не е нищо друго освен ухажване. Когато най-сетне събра кораж, Мариам отиде в стаята му. Рашид запали цигара и рече. Ало, защо не? Мариам мигом разбра, че е победена. До някъде очакваше, до някъде се надяваше, че той ще отрече всичко, ще се престори на изненадани, може би дори ще побеснее, като я чуе за какво намеква. И тогава тя щеше да е в силна позиция. Можеше да го накара да се засрами. Но той от нерешимостта със своето спокойно признание и категоричен тон. Алло, седни, алло, каза й. Лежеше на кревата си с гръб към стената, свил дългите си крака. Алло, седни, преди да припаднеш и да си разбиеш главата. Мариам усети как рухва върху сгъваемия стол до леглото му. Алло, подай ми онзи пепелник. Подаде му го покорно. Хрумна й, че Рашид трябва да е вече на 60 или повече, но всъщност и самият той не знаеше точната си възраст. Косата му беше побеляла, но още беше гъста и четинеста. Клепачите му бяха отпуснати, както и кожата на врата, която се беше сбръчкала и загрубяла. Бузите му висяха малко повече от преди. Сутрин ходеше леко прегърбен. Но плещите му бяха все така широки, тялото едро, ръцете яки, а коремът му, който вървеше пред него, все така голям. Мариам смяташе,
че, общо взето, е запазен и остарява значително по-бавно от нея. Ало, трябва да узаконим това положение, ало, каза сега той, като крепеше пепелника на корема си. Устните му се нацупиха закачливо. Ало, хората ще говорят. Не е редно една неомъжена млада жена да живее тук. Зле е за репутацията ми. И за нейната. А и за твоята също. Ало, минаха 18 години, ало, рече Мариам. Ало, и никога не съм те молила за нищо. За нищичко. Сега те моля. Той смукна от цигарата и бавно изпусна дима. Ало, тя не може просто да остане тук, ако това предлагаш. Не мога да продължа да я храня и обличам, да я осигурявам под слон. Аз не съм червеният кръст, Мариам. Ало, но това. Ало, какво това? Какво? Мислиш, че е прекалено млада ли? Тя е на 14. Едва ли може да се нарече дете? Ти беше на 15, не помниш ли? Майка ми е била на 14, когато ме е родила. На 13 вече е била омъжена. Ало, аз. Аз не го искам, ало, каза Мариам, вцепенена от възмущение и безпомощност. Ало, не ти решаваш. А тя и аз. Ало, прекалено стара съм, за да. Ало, тя е прекалено млада, ти ало, прекалено стара. Това са глупости. Ало, аз наистина съм стара. Твърде стара, за да ми причиняваш това, ало, каза Мариам, като стискаше толкова силно дрехата си, че пръстите й побеляха. Ало, след всичките тези години да водиш втора жена. Ало, не го вземай толкова навътре. Това са нормални неща и ти го знаеш. Имам приятели с по 2, 3, 4 жени. Родният ти баща имаше 3. Пък и на мое място много мъже, които познавам, щяха да са го направили отдавна. Знаеш, че е истина. Ало, няма да го позволя. При тези думи Рашид се усмихна тъжно. Ало, има и друг вариант, ало, каза той, като зачеса стъпалото на единия си крак с напукана тапета на другия. Ало, тя може да си иде. Няма да застане на пътя й. Но едва ли ще стигне далеч. Без храна, без вода, без една рупия в джоба и от всякъде хвърчат куршуми и ракети. Колко дни, мислиш, ще преживее, преди да я отвлекат, изнасилят или хвърлят с прерязано гърло в някоя крайпътна канавка? Или и трите заедно? Ало, той се прокашля и нагласи възглавницата зад гърба си. Ало, пътищата са жестоки, Мариам, повярвай ми. Зад всеки завой дебнат хрътки и бандити. Никак не бих искал да съм на нейно място, никак. Но, да речем, че по чудо се добере до Пешавар. И после какво? Имаш ли представа за онези лагери там? Ало, той се вторачи в нея през стълб цигарен дим. Ало, хората живеят под съдрани кашони. Туберкулоза, дизентерия, глад, престъпност. И това още преди зимата. После идва студът. Пневмонията. Хората се вкоченяват. Лагерите стават ледени гробища. Разбира се, ало, той направи закачливо движение с ръка, ало, тя може да е натопло в някой от ония пешаварски бърдаци. Чух, че бизнесът им процъфтявал. Красавица като нея ще носи цяло състояние, не мислиш ли? Ало, остави пепелника на шкафчето и смъкна краката си от леглото. Ало, виж, ало, каза с отстъпчив тон, какъвто един победител може да си позволи. Ало, знаех, че няма да го преглътнеш лесно. И наистина не те виня. Но така ще е най-добре, ще видиш. Погледни го от тази страна, Мариам. Осигурявам на теб помощница в къщата, а на нея, ало, убежище. Дом и съпруг. Каквито са времената сега, една жена има нужда от съпруг. Не си ли забелязала разплаканите вдовици по улиците? Готови са на всичко за такава възможност. Всъщност това е. Е, ще кажа, че това си е чиста благотворителност от моя страна. Ало, той се засмя. Ало, мене ако питаш, заслужавам медал. По-късно, в мрака, Мариам каза на момичето. Момичето дълго мълча. Ало, той иска отговор до сутринта, ало, рече Мариам. Ало, може да го получи веднага, ало, обади се момичето. Ало, отговорът ми е да. 30. На другия ден Лайла остана в леглото. Беше под одеялото, когато сутринта Рашид надникна през вратата и каза, че отива при бръснаря. Все още не беше станала, когато той се прибра късно след обед и показа новата си прическа, новия си костюм, купен на старо ало, син на тънки кремави раета и халката, която и беше избрал. Рашид седна на леглото до нея и изнесе цяло представление, като развърза бавно панделката, отвори кутийката и извади внимателно халката. Издаде и тайната, че я е спазарил срещу брачната халка на Мариам. Ало, нея не я интересува, повярвай ми.
Няма и да забележи дори. Лайла се сви в най-далечния край на леглото. Чуваше Мариам долу, съскането на ютията й. Алао, така или иначе, никога не я е носила Алао, рече Рашид. Алао, не я искам Алао, обади се тихо Лайла. Алао, не по този начин. Трябва да я върнеш. Алао, да я върна. Алао, през лицето му премина сянка на нетърпение, но мигом изчезна. Той се усмихна. Алао, трябваше да добавя известна сума Алао, доста голяма всъщност. Тази е по-хубава Алао, 22 карата злато. Ще я вземеш ли да видиш колко е тежка? Хайде, вземи. Не щеш ли? Алао, той затвори кутийката. Алао, какво ще кажеш за цветя? Няма да е зле. Обичаш ли цветя? Имаш ли си любимо цвете? Маргарити? Лалета? Люляк? Никакви цветя? Добре. И аз не виждам смисъл. Просто си помислих. А пък знам един шивач тук, в Дехмазанг. Мислех си, че можем да те заведем там утре да ти вземе мярка за рокля. Лайла тръсна глава. Рашид вдигна вежди. Алао, предпочитам. Алао, започна тя. Той сложи ръка на шията й. Лайла не успя да се сдържи. Алао, потръпна и отскочи назад. Докосването му напомняше на будлив, стари мокър пуловер, облечен наголо. Алао, да. Алао, предпочитам да стане по-скоро. Устата му се отвори, а после се разтегли в жълта озъбена усмивка. Алао, нетърпелива си Алао, рече той. Преди посещението на Абдул Шариф Лайла беше решила да тръгне за Пакистан. Мислеше си да напусне Кабул дори и след като разбра за смъртта на Тарик. Да замине някъде надалеч от тук. Да избяга от този град, в който на всеки ъгъл дебнеше капани, от всяка тясна уличка изскачаха призраци. Може би щеше да поеме този риск. Но се оказа, че няма как да замине. Не и с това постоянно гадене. Не и с това непознато усещане как гърдите й се наливат. И осъзнаването, че сред цялата тази бъркотия не е забелязала, че е пропуснала един цикъл. Лайла си представи, че е в беженски лагер Алао, голо поле и хиляди завързани на пръти найлони, които плющят на ледения вятър. В една от тези импровизирани палатки тя видя бебе, детето на Тарик, с хлътнало личице, увиснала челюст, синкава кожена петна. Представи си как непознати къпят мъничкото му телце, увиват го в кафеника в саван и го спускат в дупка, изкопана в онази брулена от ветрове земя под разочарованите погледи на лешоядите. Как можеше да избяга сега? Лайла направи тъжен опис на хората в своя живот. Ахмати Нур Алао, мъртви. Хасина Алао, заминала. Дити Алао, мъртва. Мами Алао, мъртва. Баби Алао, мъртъв. Сега и Тарик. Но като по чудо нещо от предишния и живот остана, последната и връзка с онази, която беше, преди да остане сам сама. Част от Тарик все още живееше у нея, пускаше мънички филизи, които щяха да се превърнат в кръчета и ръчички. Как да изложи на опасност единственото, останало и от него, от предишния и живот? Взе решението си бързо. Бяха минали 6 седмици от онзи следобед с Тарик. Още малко и Рашид щеше да заподозре истината. Знаеше, че онова, което прави, е позорно. И коварно, и срамно. И крайно нечестно. Но въпреки, че детето в нея не беше по-голямо от орехче, Лайла вече разбираше какво трябва да пожертва като майка. Добродетелта беше само първото нещо. Тя сложи ръка на корема си и затвори очи. Лайла щеше да си спомня скромната церемония на късчета и отделни парчета. Кремавите раиета на костюма на Рашид. Острата миризма на одеколона му. Малката резка точно на дадамовата му ябълка Алао, беше се порязал при бръсненето. Грубите възглавнички на пожълтелите му от цигарите пръсти, когато изложи халката. Химикалката, която не пишеше. Търсенето на друга. Брачното свидетелство. Подписите, неговият уверен, нейният Алао, треперещ. Молитвите. Огледалото под булото, в което видя, че Рашид си е подстригал веждите. И там някъде в стаята наблюдаващата Мариам. Въздухът бе нагнетен от неодобрението й. Лайла не посмя да срещне погледа на по-възрастната жена. Вечерта, легнала под студените му чершафи, тя го наблюдаваше как пуска пердетата. Трепереше, преди още пръстите му да разкопчаят ризата и да дръпнат шнура на шалварите й. Беше възбуден. Пръстите му се пипкаха непохватно с собствената му риза, с колана. Лайла виждаше изцяло хлътналата му гръд, изхвръкналия му пъп, малката синя вена в средата на пъпа, кичурите бели косми на гърдите му, раменете и ръцете му до лактите. Усещаше как очите му пълзят по нея.
Алло, Бог да ми е на помощ, но мисля, че те обичам. Тракайки с зъби, тя го помоли да загаси лампата. По-късно, когато се увери, че той спи, мушна ръка под дюшека, където беше скрила ножа, и поряза върха на показалеца си. После повдигна одеялото и остави кръвта да покапе по чершафите, на които лежаха. 31. Денем момичето не беше нищо повече от скърцаща пружина на легло и стъпки по пода над главата й. Беше плисък на вода в банята или тракане на лъжичка по чаша за чай в спалнята горе. Понякога успяваше да зърне с крайчеца на окото си неясни очертания на полите на рокля, шумолящи нагоре по стълбата, скръстени на гърдите ръце, шляпащи сандали. Но беше невъзможно да не се засичат. Мариам се разминаваше с момичето по стълбата, в тесния коридор, в кухнята или на вратата, когато влизаше и излизаше на двора. При такива срещи пространството между тях се изпълваше с неловко напрежение. Момичето подбираше полите на дрехата си и изричаше тихо дума две за извинение, а когато минаваше забързано покрай Мариам, тя успяваше да я изгледа косо и да види, че се изчервява. Понякога усещаше по нея миризмата на рашид. Надушваше подтаму по кожата на момичето, цигарите, сладострастието. За щастие в нейния живот сексът беше затворена страница. От доста време беше така и сега само при мисълта за мъчителните моменти под рашид чувстваше, че ще повърне. Вечер обаче този умел танц на взаимно избягване трябваше да прекъсне. Рашид заяви, че те са семейство. Държеше да е така, а семействата трябвало да ядат заедно. Алло, какво е това? Алло, питаше, докато пръстите му късаха месото от кокала. Представлението с лъжиците и вилиците беше изоставено седмица след сватбата с момичето. Алло, да не съм се оженил за две статуи. Хайде, Мариам, кажи и нещо. Къде са ти маниерите? Смучайки мозъка от кокъл, казваше на момичето. Алло, но ти не бива да я виниш. Тя е тиха, което е истинска благодат, защото, уалах, ако човек няма кой знае какво да каже, трябва да е скъп на думите. Ние сме граждани, ти и аз, но тя е селенка. Даже не е и от село. Не. Израсла е в колиба от кал в пущинака. Баща я скрил там. Мариам, каза ли, че си харами? Е, такава е. Но не е без качества, ако трябва да съм честен. Сама ще се увериш, Лайладжан. Първо, издръжлива е, второ, работлива е и няма претенции. Ще го кажа така, алло, ако беше кола, щеше да е Волга. Мариам беше вече на 33, но думата харами и сега я жегваше болезнено. Все още я караше да се чувства напаст, хлебарка. Спомни си как Нана я дърпаше за китките и викаше, ах, ти, непохватно малко харами. Това ми е наградата за всичко, което изтърпях. Струши най-ценното нещо в къщата, непохватно харами. Алло, ти алло, каза рашид на момичето, алло, ти, от друга страна, щеше да си Мерцедес. Чисто нов лъскав Бенц. Но. Алло, той вдигна мазния си показалец. Алло, човек трябва да полага известни грижи за Мерцедеса. От уважение към красотата и майсторската му направа, нали разбираш? О, сигурно си мислиш, че съм луд с тия мои приказки за автомобили. Не казвам, че сте коли. Просто пояснявам какво мисля. За да продължи речта си, той върна в чинията си топката Орис, която беше направил, и пръстите му запобутваха яденето, а погледът му стана сериозен и замислен. Алло, човек не бива да говори лошо за покойниците, още по-малко за шахидите. И искам да знаеш, че като казвам това, не значи, че се отнасям с неуважение към родителите ти, но имам известни възражения, задето те, да ги прости Аллах и да ги дари спокой в рая, не бяха много строги с теб. Прощавай, но е така. Студеният ненавистен поглед, с който момичето стрелна рашид, не обягна на Мариам, но той бе забил очи в мангала и не го забеляза. Алло, няма значение. Важното е, че сега съм твой съпруг и на мен се пада да пазя не само твоята, а и нашата чест, нашите нанкиншус. Това е бремето на съпруга. Остави на мен да се погрижа. Моля те. А ти, ти си кралицата, маликата, и този дом е твоят дворец. Ако искаш да ти се свърши нещо, накарай Мариам и тя ще го свърши вместо теб. Нали, Мариам? А ако си пожелаеш нещо, аз ще ти го купя. Такъв съпруг съм аз, ще видиш. Алло, всичко, което искам в замяна, е много просто. Да се въздържаш да излизаш от тази къща сама. Това е всичко. Просто, нали? Ако ме няма, а ти трябва нещо на часа, трябва ти на всяка цена и не можеш да ме дочакаш, тогава можеш да изпратиш Мариам и тя ще иде да ти го купи.
Сигурно забелязваш, че се отнасям към теб по-различно. Е, човек не кара по един и същ начин Волга и Мерцедес. Би било глупаво, нали? О, искам също, когато излизаме заедно, да носиш бурка. Заради собствената ти сигурност, разбира се. Това е най-доброто. Сега има толкова много похотливи мъже в този град. С долни намерения и готови да обезчестят дори у мъже на жена. Така. Това е всичко. Той се изкашля. Алло, трябва да кажа, че когато не съм вкъщи, Мариам ще е очите и ушите ми. Алло, на това място той стрелна към Мариам поглед, подобен на ритник в слепоочието с метален връх на обувка. Алло, не че съм недоверчив. Напротив. Честно казано, ти ми се виждаш много умна за годините си. Но си все още млада жена, Лайла Джан, а младите жени могат да направят лош избор. Склонни са към пакости. Във всеки случай Мариам ще е отговорна за теб. И ако стане грешка. Той не спираше да говори. Мариам седеше и наблюдаваше крадешком момичето, Рашид ги засипваше с изискванията и решенията си, както ракетите засипваха Кабул. Един ден Мариам беше в дневната и изгъваше ризите на Рашид, които беше свалила от простора. Не знаеше от колко време момичето е там, но когато взе една риза и се обърна, я видя да стои до вратата, стиснала в шепи чаша чай. Алло, не исках да те стресна, алло, каза момичето. Алло, извинявай. Мариам само я погледна. Слънцето падаше върху лицето, върху големите и зелени очи и гладкото чело, върху изпъкналите скули и хубавите гъсти вежди, съвсем различни от редките и стърчащи косъмчета на Мариам. Русата и коса, сресана тази сутрин, беше разделена на път. Мариам видя, че стиска притеснено чашата, че раменете й са сковани и е нервна. Представи си я как седи на леглото и се бори безуспешно да усмири нервите си. Алло, листата сменят цвета си, алло, рече дружелюбно момичето. Алло, забелязала ли си? Есента ми е любимият сезон. Обичам миризмата на есен, когато хората горят сухи листа в градините си. Майка ми обичаше най-много пролетта. Познаваше ли майка ми? Алло, всъщност не. Момичето сложи ръка за духото си, за да чува по-добре. Алло, какво? Мариам повиши глас. Алло, казах, не. Не познавах майка ти. Алло. Алло, искаш ли нещо? Алло, Мариам Джан, ще ми седа. За онова, което той каза онази вечер. Алло, канех се да си поговоря с теб по въпроса, алло, прекъсна я Мариам. Алло, да, моля те, алло, откликна чисто сърдечно и едва ли не нетърпеливо момичето. И приближи на крачка. Изглеждаше облегчена. Чурликаше я в лига. Някой теглеше количка и Мариам чуваше скърцането, тропота на железните колела по неравния път. Не от много далеч се чу стрелба, един изстрел, последван от още три, а после безмълвие. Алло, няма да съм ти слугиня, алло, каза Мариам. Алло, дума да не става. Момичето се сепна. Алло, не. Разбира се, че не. Алло, може да си малината на двореца, а аз алло, дай хати, но няма да изпълнявам заповедите ти. Чуваш ли ме? Няма да съм ти слугиня. Алло, не. Аз не очаквам. Алло, и ако си мислиш, че можеш да използваш външността си, за да се отървеш от мен, грешиш. Първа дойдох тук. Няма да се оставя да ме изхвърлиш. Алло, аз не го искам, алло, изрече плахо момичето. Алло, освен това раните ти вече заздравяха. Така че можеш да поемеш своя дял от домакинската работа. Момичето кимаше бързо. Малко от чая и се изплиска, но тя не забеляза. Алло, да, това е другото, за което слязох, алло, да ти благодаря, че се грижиш за мен. Алло, е, нямаше да го правя, алло, озъби се Мариам. Алло, нямаше да те храня и да те мия, да се грижа за теб, докато беше зле, ако знаех, че ще се завъртиш около мъжа ми и ще ми го откраднеш. Алло, да ти го открадна. Алло, ще продължа да готвя и да мия чиниите. Ти ще переш и ще чистиш. За останалото ще се редуваме. И още нещо, алло, нямам нужда от компанията ти. Не яща. Искам да съм сама. Остави ме на мира и аз ще ти се отплатя за услугата. Само така ще можем да я караме. Такива са правилата. Когато свърши, сърцето й биеше лудешки, а устата й беше пресъхнала. Никога досега не беше говорила така, никога не беше налагала толкова категорично волята си. Би трябвало да е въодушевена, но очите на момичето се бяха насълзили, тъй че удоволствието, което Мариам изпита от този изблик на гняв, се оказа незначително и неуместно. Тя протегна ризите към момичето. Алло, сложи ги в шкафа, не в дрешника.
Обича белите да са в най-горното чекмедже, а другите ало, в средното заедно с чорапите. Момичето остави чашата на пода и протегна длани да поеме ризите. Ало, съжалявам за всичко това, ало, рече дрезгаво. Ало, така и трябва, ало, отвърна Мариам. Ало, трябва да съжаляваш. 32. Лайла си спомни едно събиране от тях преди години, в ден, когато мами беше добре. Жените седяха в градината и ядяха черниците, които Ладжма беше набрала в двора си. Едрите черници бяха бели и розови, а някои морави като спуканите венички по носа на Ладжма. Ало, чухте ли как е умрял синът му? Ало, попита Ладжма и енергично натъпка пълна шепа черници в хлътналата си уста. Ало, удавил се е, нали? Ало, каза Нила, майката на Гити. Май в езерото Гарга. Ало, но знаете ли, че Рашид? Ало, Ладжма вдигна пръст, взе да кима, дъвчейки, и ги накара да чакат, докато преглътне черниците. Ало, знаете ли, че по онова време той пиеше и точно този ден бил безобразно пиян? Самата истина. Безобразно пиян, казват. Още сутринта се наливал с шарап. Попладне се проснал в несвяст на един шезлонг. Топ да гръмнел, нямало да трепне. Лайла си спомни как Ладжма закри уста и се оригна, как мушеше език между малкото останали зъби. Ало, представете си какво е станало после. Момчето влязло във водата, без да го видят. Намерили го малко по-късно с лицето надолу. Хората се втурнали да помагат Ало, половината да свестяват детето, а другите да свестяват бащата. Някой се навел над детето и направил онова. Дишане уста в уста. Ама било безполезно. Всички го разбрали. Момчето било мъртво. Лайла си спомни как Ладжма вдигна пръст и изрече с треперещ на божен глас. Ало, за това свещеният Коран забранява шараба. Защото винаги трезвият плаща за греховете на пияния. Така се получава. Тъкмо тази история се въртеше в главата на Лайла, след като съобщи на Рашид, че чака бебе. Той тутък си се метна на колелото си, отиде в една джамия и се помоли да е момче. Същата вечер тя гледаше как Мариам побутва парче месо из чинията си. Тримата бяха заедно, когато Рашид обяви новината с висок и драматичен глас. Ало, никога до тогава Лайла не беше ставала свидетел на такава възторжена жестокост. Миглите на Мариам потрепнаха. Лицето й пламна. Седеше мрачна и изглеждаше съкрушена. После Рашид се качи да си слуша радиото, а Лайла помогна на Мариам да раздигне софрата. Ало, не мога да си представя какво си сега, ало, рече Мариам, докато събираше зрънца рис и трохи хляб. Ало, щом преди беше Мерцедес. Лайла изпробва по-духовита реакция. Ало, влак. Може би реактивен самолет? Мариам се изпъна и рече. Ало, не си мислиш, надявам се, че това ще ти е оправдание да не си вършиш работата. Лайла понечи да отговори, но размисли. Каза си, че Мариам е единственият невинен участник в тази комбинация. Мариам и бебето. По-късно, в леглото му, Лайла се разплака. Ало, какво е? Рашид вдигна брадичката й, искаше да знае. Болна ли е? Бебето ли? Нещо лошо става с бебето ли? Не. Да не би Мариам да я тормози? Това е, нали? Ало, не. Ало, Аллах обилах, ще сляза и ще я науча аз нея. За каква се мисли, че да те? Ало, не. Той се беше надигнал и тя трябваше да го сграбчи за ръката и да го дръпне. Ало, не дай. Не, тя е добра с мен. Трябва ми минутка, това е всичко. Ще се оправя. Той седна до нея и я загали по врата. Шепнеше нещо. Ръката му се плъзна бавно надолу по гърба и, после нагоре. Притисна се в тялото и оголи кривите си зъби. Ало, да видим тогава, ало, измърка, ало, дали не мога да ти помогна да се почувстваш по-добре. Първо дърветата, ало, онези, които не бяха отсечени за огрев, ало, се разделиха с обагрените в жълто и охра листа. После нахлуха ветровете, студени и сурови, и зафучаха бясно из града. Те обрулиха и последните есенни листа и дърветата заприличаха на призраци на фона на немеещите кафяви хълмове. Първият сняг беше слаб и снежинките се топяха, преди да стигнат земята. После пътищата замръзнаха, снегът затрупа покривите, преспите стигнаха до средата на заскрежените прозорци. С снега дойдоха и хвърчилата, някога господари на зимното кабулско небе, а днес плахи нарушители на територия, за която претендираха ракети и изтребители. Рашид постоянно носеше вкъщи новини за войната и Лайла се объркваше от обясненията му кой с кого е, кой на кого е верен. Саяв се биеше с хазарите, хазарите се биеха с Масуд.
Ало, а той, разбира се, се бие с Хекматияр, който има подкрепата на Пакистан. Тия двамата Ало, Масуд и Хекматияр, са смъртни врагове. Саяф, той пък е на страната на Масуд. А Хекматияр напоследък подкрепя хазарите. Колкото до непредсказуемия узбекски командир Достум, каза Рашид, никой не бил наясно с кого ще се съюзи. През 80-те Достум се сражавал срещу руснаците на страната на муджахидините, но изменил на каузата и след изтеглянето на съветската армия оказал помощ на марионетния комунистически режим на Наджибула. Дори получил медал, който му връчил самият Наджибула, но това било, преди отново да дезертира и да се върне при муджахидините. Според Рашид за сега Достум подкрепял Масуд. В Кабул, особено в западната му част, бушуваха пожари и над затрупаните в сняг къщи се стелеха черни облаци дим. Закриваха се посолства. Затваряха се училища. Кръвта на ранените изтичала в чакалните на болниците, разправяше Рашид, а в операционните ампутирали крайници без упойка. Ало, но ти не се притеснявай, ало, казваше той. Ало, като си с мен, няма страшно, свете мое. Ако някой се опита да ти навреди, ще му изтръгна джигера и ще го накарам да го сдъвче. Тази зима на където и да се обърнеше, Лайла се блъскаше в стени. Мислеше си скупнеш за необятните небеса от детството си, за дните, когато с баби ходеха на турнирите бускаши, а с мами на пазара, за дните, когато тичаше на воля по улиците и одумваше момчетата с гити и хасина. Нейните дни, когато седеше старик върху постеля от детелина на брега на някои потоки, двамата си разменяха гатенки и бонбони и гледаха залеза. Но да мисли за Тарик беше опасно, защото, преди да успее да спре, го виждаше да лежи с стърчащи от изгореното му тяло тръбички. Подобно на паренето, изгарящо напоследък гърлото й, в гърдите й се надигаше сковаваща болка. Краката й отмаляваха и трябваше да се хване за нещо. Лайла прекара зимата на 1992 година, заета с къщна работа. Ало, метеше, бършеше мухала от тиквено-жълтите стени на спалнята им с Рашид, переше на двора в голям меден леген. Понякога сякаш кръжеше над собственото си тяло и се гледаше как клечи до легена, запретнала ръкави и с зачервени пръсти изстисква потниците на Рашид. Тогава се чувстваше безпомощна като корабокрушенец, преплувал мили, без да съзира бряг. Когато беше прекалено студено, за да излиза навън, Лайла се въртеше из къщи. Обикаляше коридора, плъзгайки нокът по стената, тътреше се нагоре-надолу по стълбите с неизмито лице и рошава коса. Вървеше така, докато не налетеше на Мариам, която я стрелваше с мрачен поглед и продължаваше да изкормва чушки и да орязва пластините на месото. Стаята се изпълваше с злокобно мълчание и Лайла едва ли не виждаше безмълвната враждебност, която се излъчваше от Мариам, като горещи вълни от напечен асфалт. Тогава се прибираше в стаята си, сядаше на леглото и гледаше как снегът вали. Един ден Рашид я заведе в работилницата си. Когато излизаха заедно, той вървеше редом с нея, стиснал лакът й. За Лайла вървенето по улиците се беше превърнало в упражнение по безопасно ходене. Очите й все още се нагаждаха към ограничената видимост през мрежата на бурката, краката й все още се заплитаха в полите. Изпитваше постоянен страх да не се спъне и да не падне, да не си счупи глезен, ако стъпи в дупка. Но въпреки това намираше известно удобство в анонимността, която й осигуряваше бурката. Нямаше да я разкрият, ако срещнеше стари познати. Нямаше да й се наложи да вижда изненадата в очите им, съжалението или злорадството заради падението й, заради провала на големите й амбиции. Работилницата на Рашид беше по-просторна и по-светла, отколкото си я беше представила. Той я накара да седне зад отрупания му тезгях, върху който бяха разхвърляни подметки и парчета кожа. Показа и чукчетата си, обясни и как работи шмиргилът, а гласът му кънтеше гордо. Опипа корема й, не през ризата, а под нея. Пръстите му бяха студени и груби и по опънатата й кожа сякаш застърга кора от дърво. Лайла си спомни ръцете на Тарик, нежни, но силни, изпъкналите вени, които й се струваха толкова мъжествени. Алло, бързо расте, алло, каза Рашид. Алло, голямо момче ще е. Синът ми ще е пехливан, като баща си. Лайла придърпа надолу блузата си. Изпълваше я страх, когато той говореше така. Алло, спогаждате ли се с Мариам? Тя кимна. Алло, хубаво. Хубаво. Не му каза, че за пръв път са стигнали до истински бой. Случи се преди няколко дни. Лайла отиде в кухнята и свари Мариам да отваря рязко чекмеджета и да ги затръшва.
каза, че търси дългата дървена лъжица, с която бъркала ориза. Алло, къде си я забутала? Алло, извъртя се тя към Лайла. Алло, аз ли? Не съм я пипала. Почти не влизам тук. Алло, забелязах. Алло, това обвинение ли е? Ти искаше да е така, помниш ли? Каза, че ти ще готвиш. Но ако настояваш да се сменим. Алло, значи казваш, че са и пораснали крака и е избягала. Теп, теп, теп. Това ли е станало, дете? Алло, казвам, че... Алло, Лайла се помъчи да запази спокойствие. Обикновено успяваше да преглътне подигравките и упреците на Мариам. Но глезените й се бяха подоли, болеше я глава и този ден паренето в гърдите беше нетърпимо. Алло, казвам, че може да си я сложила на друго място. Алло, на друго място. Алло, Мариам дръпна едно чекмедже и шпатулите и ножовете в него издрънчаха. Алло, от колко време си тук? От няколко месеца. Аз живея в тая къща от 19 години, момиче. И държа тази лъжица в това чекмедже от времето, когато си се напикавала. Алло и все пак алло, рече Лайла, стиснала зъби, за да не избухне алло, възможно е да си я сложила другаде и да си забравила. Алло, възможно е и ти да си я скрила някъде, за да ме вбесиш. Алло, ти си една намусена нещастница алло, каза Лайла. Мариам се сепна, но бързо се окупити и изстреля презрително. Алло, ти си курва. И крадла. Крадлива курва, ето каква си. После двете закрещяха. Грабнаха тенджери, но все пак не ги запратиха една срещу друга. Започнаха да се наричат с имена, които сега я караха да се изчервява. От тогава не си говореха. Лайла все още беше потресена от своята избухливост, но истината беше, че в известен смисъл скандалът и допадна, хареса и да крещи на Мариам, да я кълне, да има мишена, в която да запраща кипящия си гняв и своята мъка. Лайла се чудеше дали и Мариам не изпитва същото. После хукна по стълбите и се хвърли на леглото на Рашид. Долу Мариам продължаваше да крещи. Алло, да пукнеш дано! Да пукнеш! Лайла лежеше и стенеше, заровила глава във възглавницата. Изведнъж и домъчня за родителите и изпита такава болка, каквато не беше изпитвала от онези кошмарни дни след взрива. Лежа там, сграбчила чершафите, докато внезапно дъхът и секна. Тя се надигна и се хвана за корема. Бебето току-що беше ритнало за пръв път. 33. Рано една сутрин през пролетта на 1993 година Мариам стоеше до прозореца на дневната и гледаше как Рашид извежда момичето. Тя пристъпваше тромаво, приведена в кръста и закрилнически приметнала ръка през издутия си корем, който приличаше на тъпан под бурката. Загрижен и крайно внимателен, Рашид я придържеше за лакътя и я водеше през двора като пътен полицай. Направи и знак да почака, хукна към портата, отвори я и я подпря с крак, после и махна да приближи. Когато тя стигна до него, той я хвана за ръката и помогна да мине през прага. Мариам едва ли не го чуваше да казва, внимавай в краката си, така, свете мое, полека. Върнаха се при вечер на другия ден. Мариам видя Рашид, който влезе пръв. Той не задържа портата и тя без малко да халоса момичето в лицето. Рашид прекоси двора с бързи крачки. Мариам забеляза сянка на лицето му, смрачено под бакърената светлина на здрача. Вътре той си свали пълтото и го хвърли на дивана. Мина покрай Мариам, като едва не я помете, и рече сопнато. Алло, гладен съм. Слагай вечерята. Входната врата се отвори. Мариам надникна в коридора и видя момичето сувит в повойвар зопна сгъната лява рука. Единият и крак бе отвън, а другият подпираше вратата да не се затръшне. Беше се привела и пъшкаше, опитвайки се да вдигне книжната торба с нещата, която бе оставила на земята, за да си отвори. Усилието беше изкривило лицето й. Тя вдигна очи и видя Мариам. Мариам се обърна и отиде в кухнята да стопли яденето на Рашид. Алло, сякаш някой върти отвертка в ухото ми, алло, каза Рашид и разтърка очи. Стоеше на вратата на Мариам с подпухнали очи и само позавързан хлабаво тумбан. Побелялата му коса беше разчорлена. Алло, този рев. Не го издържам. Долу момичето ходеше напред-назад с бебето и се опитваше да му пее. Алло, от 2 месеца не съм спал като хората нито една нощ. Алло, рече Рашид. Алло, стаята вони като помийна яма. Навсякъде се въргалят насрани пелени. Оная нощ настъпих една. Вътрешно Мариам се усмихна с перверзно задоволство. Алло, изкарай я навън. Алло, изкрещя през рамо Рашид. Алло, не можеш ли да я пратиш на двора? Пеенето спря за кратко.
Алло, ще хване пневмония. Алло, вече е лято. Алло, какво? Рашид стисна зъби и извика по-високо. Алло, казвам, че навън е топло. Алло, няма да я пратя навън. Пеенето пак започна. Алло, понякога, кълна се, че понякога ми иде да сложа това същество в съндък и да го пусна по река Кабул. Като малки е Мойсей. Мариам не го беше чувала да нарича дъщеря си с името, което и беше дала майка и Алло, Азиза. Скъпоценна. Все бебето или когато беше бесен Алло, това същество. Някои нощи Мариам ги подслушваше как се карат. Отиваше на пръсти до вратата и ми го чуваше да се оплаква от бебето, все от бебето Алло, от непрестанния му рев, миризмите, играчките, в които се спъвал, от това, че тя не обръщала внимание на мъжа си, защото то постоянно искало да яде, да го ригват, преобличат, разхождат, носят на ръце. Момичето на свой ред го кореше, че пуши в стаята, че не дава детето да спи при тях. Имаше други спорове на по-нисък глас. Алло, докторът каза 6 седмици. Алло, не още, Рашид. Не. Остави ме, хайде. Не го прави. Алло, вече минаха 2 месеца. Алло, ше-ше-ше-те. Ето на. Събуди го. Алло, после по-остро. Алло, хош-шоди. Сега щастлив ли си? Мариам се прокрадваше обратно в стаята си. Алло, не можеш ли да помогнеш? Алло, питаше сега Рашид. Алло, трябва да има нещо, което да можеш да направиш. Алло, какво разбирам аз от бебета? Алло, отвърна Мариам. Алло, Рашид. Може ли да донесеш шишето? На шкафа е. Тя не ще да суче. Искам пак да опитам с шишето. Писъкът на бебето се надигна и разцепи главата му като сатър. Рашид стисна очи. Алло, това същество е военен диктатор. Хекматияр. Лайла е родила Гулбудин Хекматияр, казвам ти. Мариам гледаше как дните на момичето минават изцяло в кърмене, люлеене, дундуркане, разхождане. Дори когато бебето спеше, имаше пелени, които трябваше да се перат, да се киснат в кофа с дезинфектант, който момичето бе настояло Рашид да купи. Трябваше да заглажда ногти с пиличка, да пере ритънки и пижамки и да ги простира да съхнат. Тези дрешки, както и други неща, свързани с бебето, ставаха повод за разправи. Алло, какво име? Алло, питаше Рашид. Алло, момчешки са. Алло, и ти си мислиш, че разбира разликата? Малко ли се охарчих за тях? И още нещо, не ми харесва тонът ти. Приеми го като предупреждение. Всяка седмица без изключение момичето нагряваше черен железен мангал на огъня, хвърляше в него щипка семена от диво седевче и насочваше с ръка дима към бебето си, за да пропъди злото. За Мариам беше изтощително да наблюдава неспирния ентусиазъм на момичето, но трябваше да признае, макар и само пред себе си, че до някъде и се възхищаваше. Удивляваше се, че очите й греят от обожание дори сутрин, когато клюмаше от умора и беше бледа като восък, след като цяла нощ бе разнасила детето на ръце. Избухваше в смях, когато то пръцкаше. Очароваха я и най-малките промени у него и обявяваше всичко, което то правеше, за изумително. Алло, виж! Протяга ръчичка към дрънкалката. Колко е умничка! Алло, ще извикам пресата, алло, отвръщаше Рашид. Всяка вечер имаше демонстрации. Когато момичето настояваше той да види нещо, Рашид повдигаше осеяния си с сини вени гърба в нос и хвърляше отекчен кос поглед към бебето. Алло, гледай! Гледай как се смее, като штракам с пръсти. Ето, видя ли? Рашид изсумтяваше и се надвесваше над чинията си. Мариам помнеше как на времето присъствието на момичето го запленяваше. Всичко, което тя казваше, му доставяше удоволствие, събуждаше любопитството му, караше го да вдига глава от чинията и да кима одобрително. А сега, когато беше изпаднала в немилост, Мариам трябваше да се радва и да се чувства отмъстена. Но колкото и да е странно, не беше така. Ни най-малко. Мариам с изненада осъзна, че е жал за нея. По време на вечеря момичето даваше воля на неспирните си страхове и тревоги. На върха на списъка беше пневмонията, от която се плашеше при всяко най-безобидно покашляне. Следваше дизентерията, чийто призрак се надигаше при всяко по-рядко око. Всеки лек обрив беше лещенка или морбили. Алло, не бива да се привързваш толкова, алло, каза една вечер Рашид. Алло, какво искаш да кажеш? Алло, ная вечер слушах радио. Гласът на Америка. Чух интересна статистика. Казаха, че в Афганистан едно от всеки 4 деца ще умре, преди да навърши 5 години.
Това е, което казаха. Обаче те... Какво? Какво? Къде отиваш? Ела тук, върни се. Веднага ела тук. Ало, извика той и погледна объркан Мариам. Ало, какво и става? Мариам тък му си лягаше, когато караницата пак започна. Беше гореща лятна нощ, типична за месец Цапа Мау в Кабул. Отдавна не беше валяло. Мариам отвори прозореца, после го затвори, защото отвън не нахлу свеж въздух, а само комари. Тя усещаше как жегата се надига от земята, прониква през разкъртените дъски на бараката в двора, както и през стените на стаята й. Обикновено разправията свършваше за няколко минути, но мина половин час, а тя не само продължаваше, но и се ожесточаваше. Мариам чу, че Рашид започна да крещи. Гласът на момичето, по-тих от неговия, беше неуверен и писклив. Скоро и бебето ревна. После Мариам чу рязкото отваряне на вратата им. На сутринта щеше да види отпечатъка от дръжката върху стената на коридора. Седеше в кревата си, когато Рашид влетя в стаята й. Беше побели долни гащи и фланела с жълти петна от под подмишниците. На краката си беше нахлузил джапанки. Държеше кафявия колан, който си беше купил за своята никка с момичето, и навиваше около юмрука си края с дубките. Ало, това е твое дело. Знам, ало, изръмжа той и тръгна към нея. Мариам се измъкна от кревата и започна да отстъпва назад. Ръцете й се кръстосаха инстинктивно пред гърдите, където обикновено я удреше най-напред. Ало, за какво говориш? Ало, заекна тя. Ало, отблъскваме. Ти я учиш да го прави. С времето Мариам беше станала безчувствена към презрението и забележките, присмеха и укорите. Но не можеше да овладее страха си. През всички тези години тя се разтреперваше от ужас, когато той се озлобяваше, навиваше стегнато колана около юмрука си, а кожата скърцаше и кръвясалите му очи святкаха. Беше страхът напусната в клетката на тигъра коза в мига, когато звярът вдига поглед от лапите си и започва да ръмжи. Сега вече и момичето беше в стаята. Очите й бяха широко отворени, лицето ало, изкривено от оплаха. Ало, трябваше да се сетя, че ти ще я развалиш, ало, кресна злобно Рашид на Мариам. Той замахна с колана и го изпробва на бедрото си. Катарамата издрънча. Ало, спри, бас. Ало, извика момичето. Ало, не бива така, Рашид. Ало, връщай се в стаята. Мариам отново заотстъпва назад. Ало, не, не го прави. Ало, веднага. Рашид пак вдигна колана и този път замахна към Мариам. После стана нещо смайващо, ало, момичето се хвърли към него, сграбчи с две ръце лакътя му и се опита да го събори, но успя само да увисне на ръката му. Така или иначе, забави настъплението му срещу Мариам. Ало, пусни ме. Ало, изкрещя той. Ало, добре, прав си. Но не прави това. Моля те, Рашид, без бой. Моля те, не дай. Те продължиха да се боричкат, ало, момичето, увиснало на ръката му и умоляващо, и Рашид, който се опитваше да се освободи от хватката, без да изпуска от очи Мариам, която беше толкова слисана, че не помръдваше. В крайна сметка Мариам разбра, че няма да има бой, не и тази нощ. Той беше дал да разбере каквото трябва. Рашид остана така още няколко минути с вдигната ръка, запъхтян и слъснало от под чело. После свали бавно ръката си. Краката на момичето стигнаха пода, но тя продължи да го стиска, сякаш не му вярваше, тъй че той трябваше да изтръгне с сила ръката си от впитите и пръсти. Ало, не ти се е разминало, ало, каза той и приметна колана през рамо. Ало, не ви се е разминало и на двете. Няма да ме правите на глупак в собствения ми дом. После хвърли на Мариам един последен убийствен поглед и избута момичето навън. Когато чу вратата им да се затваря, Мариам се мушна в леглото, зарови глава под възглавницата и зачака треперенето да премине. Тази нощ се събуди три пъти. Първия път от грохота на ракетите на запад, от към Картехчар. Втория път от плача на бебето долу, шъткането на момичето, удренето на лъжица по шише с мляко. Накрая беше от жаждата, която я вдигна от леглото. Долу дневната тънеше в мрак с изключение на лунен лъч, процеждащ се през прозореца. Мариам чуваше бръмченето на муха, зърна очертанията на чугунената печка въгъла, стърчащия от нея кюнец, който точно под тавана правеше остра чупка. На път за кухнята се препъна. В краката имаше нещо. Когато очите й свикнаха с тъмнината, видя момичето и бебето да лежат върху дюшек на пода. Момичето спеше на една страна и похъркваше. Бебето беше будно.
Мариам запали газената лампа на масата и клекна. И на светлината за пръв разгледа бебето отблизо, кичура тъмна коса, лешниковите очи с гъсти мигли, розовите буски и устните с цвят на зрял нар. Имаше чувството, че и бебето я разглежда. Лежеше по гръб с извъртяна настрани главичка и гледаше Мариам с смесица от радост, объркване и подозрение. Зачуди се дали лицето й го е изплашило, но в този миг то нададе щастлив писък и тя разбра, че е благосклонно към нея. Алло, ше, алло, пошушна Мариам. Алло, ще събудиш майка си, нищо, че е глуха с едното ухо. Ръката на детето се събра в юмруче. Юмручето се вдигна, отпусна се и намери път към устата му. Напъхало го цялото, то успя да се усмихне на Мариам и по устните му лъснаха мехурчета слюнка. Алло, я се виж. На нищо не приличаш в тия проклети момчешки дрешки. И така увита в тая жега. Нищо чудно, че още не си заспала. Мариам отметна одеялцето и с ужас видя отдолу още едно. Зацъка с език и щом махна и него, бебето се разсмя облегчено и размаха ръце като крилца на птичка. Алло, така е по-добре, нали? Мариам понечи да стане, но бебето сграбчи кутрето й. Пръстчетата му се стегнаха около него. Бяха топли, меки и влажни от слюнка. Алло, аго, алло, изгукато. Алло, добре, бас, пусни ме. Стиснало кутрето й, то зарита. Мариам си измъкна пръста. Бебето се усмихна и издаде низ от гъргорещи звуци. И умручето пак попадна в устата му. Алло, от какво си толкова щастлива? А, на какво се смееш? Не си чак толкова умна, както разправя майка ти. Баща ти е животно, а майка ти е глупачка. Нямаше да се смееш толкова, ако го знаеше. Не, нямаше. Заспивай, хайде. Заспивай. Мариам се надигна и направи няколко крачки, преди да чуе онези мрънливи звуци, които предвещаваха голям рев, и се върна. Алло, какво има? Какво искаш от мен? Бебето грейна в беззъба усмивка. Мариам въздъхна, приседна до него, остави го да сграбчи пръста и се загледа как то свива пухкавите си крачета и рита във въздуха, писукайки. И седя така, докато бебето не спря да мърда и не започна да похърква лекичко. При смехулниците пееха весело на двора, а когато литваха, крилата им улавяха сияйната лунна светлина, процеждаща се през облаците. Гърлото й изгаряше от жажда, а краката й се схванаха, но мина доста време, преди да си измъкне пръста от ръчичката на бебето и да стане. 34. Най-голямо удоволствие на света за Лайла беше да лежи до Азиза, толкова близо до лицето на бебето си, че да гледа как големите му зеници се разширяват и свиват. Лайла обичаше да прокарва пръст по нежната мекичка кожа, по гривничките на малките му китки, по тръпчинките на лактите му. Понякога полагаше Азиза на гърдите си и опряла устни на върха на главичката й, шепнеше неща за Тарик, бащата, когато тя нямаше да познава и чието лице никога нямаше да види. Лайла й разказваше за дарбата му да отгатва гатенки, за неговите хитрини и лудори, за непринудения му смях. Алло, той имаше най-прекрасните мигли, гъсти като твоите. Хубава брадичка, прав нос, високо чело. О, баща ти беше красавец, Азиза. Беше съвършен. Съвършен като теб. Алло, но внимаваше никога да не споменава името му. Понякога улавяше Рашид да гледа много особено детето. Преди няколко вечери, докато седеше на пода на спалнята и с бръснарско нощче изрязваше мазол от крака си, той попита нехайно. Алло, какво имаше между вас двамата? Лайла го погледна озадачено, сякаш не беше разбрала въпроса. Алло, Лайли и Меджнун. Ти и Сакатият. Какво имаше между него и теб? Алло, беше мой приятел, алло, отвърна тя, като се постара гласът ти да е равен, и се зае припряно да приготвя шише на бебето. Алло, ти го знаеш. Алло, не знам какво знам. Алло, Рашид остави люспите от мазола на перваза и се тръщна на леглото. Пружината изскърца силно в знак на протест. Той разтвори крака и се хвана за чатала. Алло, и като? Приятели, двамата правили ли сте нещо нередно? Алло, нередно ли? Рашид се засмя безгрижно, но Лайла усещаше погледа му, алло, студен и изпитателен. Алло, чакай да видим сега. Добре, целували те някога? Слагали си е ръката, където не е мястото? Лайла потрепери от възмущение, алло, или поне се надяваше да изглежда така. Усещаше сърцето си в гърлото. Алло, беше ми като брат. Алло, чакай сега, алло, приятел или брат. Алло и двете. Той. Алло, кое от двете? Алло, беше и двете.
Алло, но братята и сестрите са любопитни един към друг. Да. Понякога братчето позволява на сестричката да види пишката му, а пък сестричката. Алло, отвръщаваш ме, алло, каза Лайла. Алло, значи нямаше нищо. Алло, не искам да говоря повече за това. Рашид наклони глава, присви устни и кимна. Алло, хората приказваха, разбираш ли? Помня. Разправях разни работи за вас двамата. Но ти казваш, че нямало нищо. Искаше и се погледът, с който го изгледа, да е свиреп. Той го издържа мъчително дълго, без да мигне, от което кокълчетата на ръката й, стиснала шишето, побеляха и тя трябваше да събере всичките си сили, за да не залитне. Побиха я тръпки при мисълта какво би направил той, ако разбере, че краде от него. Всяка седмица от раждането на Азиза насам, докато Рашид спеше или беше в бараката, тя бъркаше в портфейла му и взимаше по една банкнота. Понякога, когато портфейлът беше изтънял, измъкваше само банкнота от 5 афгана или не вземаше нищо, защото се боеше, че той ще забележи. А ако беше издут, си отмъкваше 10 или 20, веднъж дори рискува и взе 2-20 тачки. Криеше парите в торбичка, пришита под подплатата на карираното и зимно пълто. Чудеше се какво би направил, ако знаеше, че тя се кани да избяга идната пролет. Или най-късно през лятото. Лайла се надяваше да събере 1000 афгана, половината от които щяха да отидат за автобуса от Кабул до Пешавар. Преди да тръгне, щеше да заложи халката си, както и другите бижута, които Рашид ти беше подарил миналата година, когато все още беше маликата на двореца. Алло, както и да е алло, рече той най-сетне, барабанейки с пръсти по корема си. Алло, няма какво да се сърдиш. Аз съм ти съпруг. А един съпруг си задава разни въпроси. Това момче извади късмет, че умря. Защото, ако беше тук сега, ако ми паднеше в ръцете. Алло, той засмука въздух през зъби и поклати глава. Алло, нали за мъртвите не се говори лошо? Алло, според мен някои хора никога не умират веднъж и завинаги. 2 дни по-късно, когато се събуди сутринта, Лайла намери пред вратата купчина внимателно сгънати детски дрешки. Имаше сукманче с розови рибки отпред, синя вълнена рокличка на цветя с чорапки и ръкавички в тон с нея, жълта пижамка на оранжеви точки и зелени памучни гащички, обточени с воланчета. Алло, носи се слух, алло, каза Рашид на масата същата вечер, мляскайки шумно, без изобщо да забелязва Азиза или жълтата и пижамка, алло, че доста ум се кани да си смени позицията и да се присъедини към Хекматияр. На Масуд ще му дойде на Нагорно да се бие с тия двамата. Да не забравяме и хазарите. Алло, той набучи парче пътладжан от туршията, която Мариам беше направила през лятото. Алло, да се надяваме, че това е само слух. Защото, ако излезе истина, сегашната война, алло, размаха мазна рука той, алло, ще изглежда като детска игра. По-късно легна върху нея, както си беше с дрехите, само смъкна панталона си до глезените и се облегчи набързо. Когато спря да се тресе отгоре, той се претърколи и заспа на мига. Лайла се измъкна от леглото и намери Мариам в кухнята, където чистеше 2 пастърви, клекнала на пода. До нея имаше купа с накиснат ориз. Кухнята миришеше на дим, препържен лук и риба. Лайла седна в ъгъла, покри колене с края на ризата си и каза: «Алло, благодаря». Мариам се направи, че не я чува. Тя наряза едната риба и взе втората. Отстрани перките с назъбен нож, обърна я с корема нагоре и я разпра с един замах от опашката до хрилете. Лайла я наблюдаваше как пъхва палец в устата на рибата, мушва го надолу и сръчно измъква вътрешностите с другата ръка. Алло, дрешките са прекрасни. Алло, не ми потрябваха, алло, измърмори Мариам. Метна рибата на изцапания с сива слузвестник и отряза главата. Алло, или ще са за дъщеря ти, или за молците. Алло, къде се научи така добре да чистиш риба? Алло, като малка живеех край един поток. Сама си я хващах. Алло, никога не съм била на риболов. Алло, не е кой знае какво. Повечето е чакане, алло, каза Мариам и разряза изкормената пастърва на 3 парчета. Алло, сама ли ги уши? Мариам кимна. Алло, кога? Мариам изплакна парчетата в купа с вода. Алло, когато бях бременна първия път. Или може би втория. Преди 18-19 години. Така или иначе много отдавна. Както казах, не ми потрябваха. Алло, много добра шивачка си. Защо и мен не ме научиш? Мариам сложи измитите парчета в чиста купа.
Вдигна глава Алло, от пръстите й капеше вода Алло, и погледна Лайла така, сякаш я виждаше за пръв път. Алло, миналата нощ, когато той... Никой досега не ме е защитавал, Алло, каза тя. Лайла се взря в отпуснатите й бузи, в увисналите клепачи, в дълбоките бръчки около устата й. Алло, забеляза всичко това, сякаш и тя я виждаше за пръв път. И за пръв път съзря не лице на враг, а лице, белязано от стена болка, безропотно тегло, покорство и примирение. Лайла се запита дали ако остане тук, след 20 години това няма да е собствено той лице. Алло, не можех да му позволя да те бие, Алло, каза. Алло, отраснала съм в семейство, в което не се вършеха такива неща. Алло, това е твоето семейство сега. Трябва да свикнеш. Алло, не и с това, не. Алло, ще ти посегне и на теб, да знаеш, Алло, рече Мариам и си избърса ръцете в парцал. Алло, много скоро. А и ти му роди дъщеря. Така че твоят грях е по-непростим и от моя. Лайла стана. Алло, знам, че навън е много студено, но какво ще кажеш ние, грешниците, да изпием по чаша чай на двора? Мариам се изненада. Алло, не мога. Трябва да нарежа зеленчуците. Алло, ще ти помогна сутринта. Алло, и трябва да почистя тук. Алло, ще го свършим двете. Ако не греша, останала е малко халва. Много върви с чай. Мариам остави парцала на шкафа. Лайла усети притеснение в начина, по който си подръпна ръкавите, оправи си хиджаба, напъха отдолу кичуркоса. Алло, китайците казват, че е по-добре да те лишат от храна за 3 дни, отколкото от чай за 1. Мариам се усмихна леко. Алло, хубава поговорка. Алло, така е. Алло, но не мога да остана дълго. Алло, една чашка. Настаниха се на сгъваеми столове отвън и си отчупваха с пръсти халва от обща чиния. Наляха си втора чаша и когато Лайла я попита дали иска още една, Мариам прие. Докато по хълмовете трещяха оръдия, двете гледаха как облаците се плъзгат по луната и последните за годината светулки описват ярко-жълти дъги в тъмнината. Когато Азиза се събуди и се разплака, Рашид кресна на Лайла да иде да й затвори устата, двете се спогледаха. Откровен, многозначителен поглед. И от този мимолетен безмълвен контакт с Мариам Лайла проумя, че те не са вече врагове. 35. От онази нощ нататък Мариам и Лайла вършеха домакинската работа заедно. Седяха в кухнята и месеха тесто, режеха лук, чукаха чесън, подаваха парченца краставица на Азиза, която тракаше с лъжици наоколо и си играеше с моркови. Оставяха я да лежи в кошчето на двора, навлечена с дебели дрешки и вълнен шал около врата, а те перяха и я наблюдаваха с едно око. Кокълчетата на ръцете им се сблъскваха, докато търкаха ризи, гащи и пелени в коритото. Лека по лека Мариам свикна с това предпазливо, но приятно общуване. Чакаше с нетърпение трите чаши чай с Лайла на двора, станали техен нощен ритуал. Сутрин се улавяше, че напряга слух да чуе шляпането на скъсаните и чехли по стълбата, когато слизаше за закуска, извън тия смях на Азиза, че с нетърпение очаква да зърне 8-те и зъбчета, да усети мириса на мляко по кожата й. Когато Лайла и Азиза спяха до по-късно, чакането я изнервяше. Миеше вече измити чинии. Пренареждаше възглавничките в дневната. Бършеше праха от первазите на прозорците. Гледаше да е заета с нещо, докато Лайла влезеше в кухнята с Азиза, подпряна на хълбука й. Зърнеше ли сутрин Мариам, Азиза окукорваше очички и започваше да скимти и да се извива в ръцете на майка си. Протягаше се към Мариам да я вземе, мъничките и умручета се свиваха и разпускаха бързо, а личицето игрееше от обожание и трепетно нетърпение. Алло, стига си се дърпала, алло, казваше Лайла и я пускаше да допълзи до Мариам. Алло, успокой се. Хала, Мариам няма да избяга. Ето я леля ти. Виждаш ли? Хайде, гушния. Попаднеше ли в ръцете на Мариам, Азиза светкавично пъхваше пръстче в устата си и заравяше лице във врата й. Мариам я притискаше силно с малко смутена щастлива усмивка. Никой не я бе искал и търсил така досега. Никой не й бе показвал обичта си толкова простодушно и искрено. Азиза събуждаше у Мариам желание да заплаче. Алло, какво толкова си харесала една грозна старица? Алло, шепнеше тя в косицата й. Алло, а? Аз съм никоя, не виждаш ли? Селенка. Какво имам, че да ти го дам? Но Азиза само измъркваше доволно и заравяше още по-дълбоко лице. Тогава Мариам замираше. Очите й се насълзяваха. Сърцето й литваше.
И тя се чудеше как след всичките тези години на пустота е намерила в това малко същество първата истинска близост в своя безрадостен самотен живот. В самото начало на следващата година, през януари 1994, Достум наистина премина от другата страна. Присъедини се към Гулбудин Хекмат и яри за позиция до Балахисар, старата крепостна стена в планината Ширдарваза, която се извисяваше близо до града. Двамата заедно настъпваха срещу силите на Масути Рабани в Министерството на отбраната и президентския дворец. Обстрелваха се с артилерийски огън от двата бряга на река Кабул. Улиците се покриха с трупове, изпочупени стъкла и метални отломки. Настана плячкосване, зачестиха убийствата и изнасилванията, чиято цел бе сплашване на хората и възнаграждаване на милицията. Мариам чу за жени, които се самоубивали от страх да не бъдат изнасилени, и за мъже, които заради честта си убивали своите изнасилени жени и дъщери. Азиза пищеше от пукота на минохвъргачките. За да я разсее, Мариам редеше на пода зърна ориз в формата на къщи, петли или звезди и позволяваше на детето да ги разпръсва. Рисуваше и слонове с едно непрекъснато движение, както я беше научил Джалил. Рашид каза, че всеки ден убивали десетки цивилни. Обстрелвали болници и складове с медикаменти. Колите с хранителни запаси не стигали до града, защото били ограбвани и обстрелвани. Мариам се питаше дали и в Херат се водят такива битки и ако е така, как се справя Мула Файзула, а и Биби с нейните синове, снахи и внуци. И, разбира се, Джалил. Дали и той като нея се укриваше? Или беше взел жените и децата си и беше напуснал страната? Надяваше се да е някъде жив и здрав, да е успял да се измъкне от това клане. Боевете принудиха дори Рашид да си остане цяла седмица в къщи. Той залости портата, заложи капани в двора, заключи входната врата и я барикадира с една кушетка. Крачеше напред-назад из къщата, пушеше, надничаше през прозореца, чистеше си пистолета и ту слагаше, ту вадеше пълнителя. На два пъти под предлог, че е видял някого да се опитва да прескочи до вара, стреля към улицата. Алао каратна сила малки момчета да се присъединяват към тях алао, каза той. Алао, това правят муджахидините. Посред бял ден, с насочени в главите им дула. Отмъкват ги направо от улицата. А ако бойци от противниковата милиция заловят тези момчета, на свой ред ги измъчват. Убиват ги с ток, това чух, или смазват топките им с клещи. Карат ги да ги заведат в къщите си. После нахлуват вътре, убиват бащите, изнасилват сестрите и майките. Алло, той размаха пистолета над главата си. Алло, само да са посмели да припарят в дома ми. Ще смажа техните топки. Ще им пръсна главите. Знаете ли какъв късмет имате вие двете, че мъжът ви не се плаши и от самия дявол? Рашид погледна към пода и забеляза Азиза. Алло, не ми ходи по петите, алло, сопна и се той и се прицели на ушки им в нея. Алло, престани да вървиш след мен. Махай се да не те настъпя. Азиза се отдръпна. Върна се пълзешком при Мариам, обидена и объркана. В скута и тя засмука палче и се втренчи мрачно и умислено в Рашид. От време на време вдигаше очи към Мариам, на която и се стори, че търси от нея утеха. Но по въпроса за бащите тя не можеше да й предложи никаква утеха. Мариам изпита облегчение, когато боевете отново стихнаха, най-вече, защото не трябваше повече да седи затворена с Рашид и неговата сприхавост, която тормозеше цялата къща. А и той я плашеше, като размахваше онзи зареден пистолет около Азиза. Един ден през зимата Лайла поиска тя да изплете косата. Мариам седеше неподвижно и наблюдаваше в огледалото как тънките пръсти на Лайла затягат плитките й, как лицето й се напряга от съсредоточаването. Азиза спеше на пода, свита на кълбо. Под ръката й се подаваше куклата, направена от Мариам. Беше я напълнила с бобови зърна, ушила и беше рокля от боядисан с чай плати и беше измайсторила огърлица от нанизани на конец голи макари. По едно време Азиза пръцна. Лайла започна да се смее и Мариам също прихна. Смяха се на отраженията си в огледалото, докато очите им се насълзиха и моментът беше толкова естествен и непринуден, че изведнъж Мариам започна да й разказва за Джалил, за Нана, за Джина. Лайла стоеше, отпуснала ръка на рамото и не сваляше очи от лицето и кратко ве огледалото. Думите бликаха от устата на Мариам като кръв от артерия. Разказа за Биби Джо, за Мула Файзула, за унизителната поява в дома на Джалил, за самоубийството на Нана.
Разказа и за жените на Джалил и за претупаната Никка с Рашид, за пътуването до Кабул, за своите бременности, за безбройните периоди на надежда, за побоите на Рашид. После Лайла седна на пода до стола на Мариам и махна разсеяно едно влаканце от косата на Азиза. Настана тишина. А сетне тя рече. Ало, аз също имам да ти кажа нещо. През онази нощ Мариам не мигна. Седеше в леглото си и наблюдаваше как снегът се сипе безшумно. Сезоните се сменяха. В Кабул президентите идваха на власт, а после ги убиваха. Една империя претърпя поражение тук. Стари войни свършваха и избухваха нови. Но Мариам почти не ги беше забелязала, нито пък я интересуваха. Прекарала беше тези години в отдалечено кътче на съзнанието си, ало, сухо, безплодно поле, отвъд желания и вопли, отвъд мечти и разочарования. Там бъдещето нямаше значение. А от миналото бе извадила само една поука. Любовта е пагубна грешка, а нейната съучастница, надеждата, ало, коварна илюзия. И ако някога тези отровни цветя започнеха да никнат, Мариам веднага ги изкореняваше. Изкореняваше ги и ги закопаваше, преди да са се хванали. Но някак си през тези последни месеци Лайла и Азиза Алао, както се оказа, харами като нея, се превърнаха в част от нея и без тях животът, който беше търпяла толкова дълго, вече изглеждаше непоносим. Алао, заминаваме тази пролет, аз и Азиза. Ела с нас, Мариам. Годините не бяха благосклонни към Мариам. Но може би, мислеше си тя, все още я чакаха по-добри за напред. Нов живот, в който щеше да открие блаженства, каквито според Нана едно харами като нея никога нямаше да изпита. В живота й неочаквано бяха поникнали две нови цветя и докато гледаше падащия сняг, тя си представяше как Мула Файзула прехвърля зърната на своята бройница и приведени шепне с своя благ треперещ глас. Но Бог е този, който ги е посадил, Мариам. И той е пожелал ти да се грижиш за тях. Такава е неговата воля, момичето ми. 36. Когато тази пролетна сутрин на 1994 година зората постепенно стопи мрака, Лайла беше убедена, че Рашид знае. Очакваше всеки момент да я извлече от леглото и да я попита наистина ли го е взела за такъв кръгъл глупак, който няма да се усети. Но азанът заглъхна, а пролетните лъчи огряха покривите, петлите закокоригаха, а не се случи нищо необикновено. Сега го чуваше в банята как потропва с бръснача по ръба на легенчето. После и долу, докато ходеше насам натам, чакайки да се запари чаят. Издрънчаха ключовете. Сега пресичаше двора и отиваше към колелото си. Лайла надникна през пролуката между пердетата на дневната. Проследи с поглед отдалечаването на колелото му, чието кормило проблясваше на слънцето. Ало, Лайла! Мариам стоеше на вратата. Лайла можеше да се закълне, че и тя не е спала тази нощ. Запита се дали като нея е била обземана от пристъпи на радостна възбуда, последвани от задушаващ страх. Ало, тръгваме след половин час, ало, рече Лайла. На задната седалка на таксито не пророниха дума. Азиза седеше в скута на Мариам и стиснала куклата си, гледаше с ококорени от недоумение очички бързо преминаващия по край колата град. Ало, Лона! Ало, извика тя и посочи група момиченца, които скачаха на въже. Ало, Майам! Она! Накъдето и да погледнеше, Лайла виждаше Рашид. Зърна го да излиза от бръснарници с праша сали витрини, от малки бараки, в които продаваха ярабици, от порутени магазини с натрупани от пода до тава на стари автомобилни гуми. Беше се снишила на седалката. До нея Мариам шепнеше молитва. На Лайла и се щеше да вижда лицето й, но Мариам беше с бурка ало, и двете бяха облечени така ало, и всичко, което можеше да види, беше блясъкът на очите и през мрежата. За пръв път от седмици излизаше навън, като се изключи, че предишния ден беше отскочила до заложната къща, където остави брачната си халка и излезе с трепетното усещане, че това е краят и няма връщане назад. Наоколо се виждаха пораженията от неотдавнашните боеве, чието тътен беше чувала. Къщи, превърнати в купчини от тухли и камъни, ями, изтърбушени сгради, от които стърчаха рухнали гради, преобърнати, а често и паднали една върху друга смачкани овъглени коли, заещи в стените дупки с всевъзможен калибър и навред изпотрошени стъкла. Видя погребална процесия, отправила се към джамия Алао, на опашката кретаха старици в черно и си скубеха косите. Минаха по край задръстено от надгробни камъни гробище, където на вятъра плющяха раздрани флагове на шахиди. Лайла се пресегна над куфара и обгърна с пръсти меката ръчичка на дъщеря си.
На автогарата Портала Хор близо до Пол Махмуд Хан в източен Кабул имаше редица автобуси с отворени врати. Мъже с тюрбани мъкнеха припряно тежки вързопи, товареха ги на покривите на автобусите и ги закрепяха с въжета. Вътре в сградата имаше дълга опашка от мъже, чакащи за билети. Струпали багажа в краката си, жени с бурки стояха на групи и бъбреха. Майки с бебета на ръце, хора, мъмрещи тичащите деца. И вътре, и вън патрулираха муджахидини, които раздаваха заповеди. Бяха с ботуши, паколи и пепеляво-зелени униформи. Всички носеха автомати. Лайла усещаше, че я наблюдават. Не поглеждаше никого в лицето, но имаше чувството, че всеки тук знае и не одобрява онова, което тя и Мариам вършеха. «Алло, виждаш ли някого?» «Алло», попита тя. Мариам премести Азиза в другата си ръка. «Алло, гледам». Лайла знаеше, че това щеше да е първата опасна част. «Алло», да намерят подходящ мъж, който да каже, че двете са роднини. Свободите и възможностите, на които се бяха радвали жените между 1978 и 1992 година, бяха вече минало. Лайла все още си спомняше какво казваше баби за онези години на социалистическо управление. Сега е добро време да си жена в Афганистан, Лайла. Откакто муджахидините дойдоха на власт през април 1992 година, името на страната беше сменено на Ислямска държава Афганистан. Върховният съд на Рабани бе вече пълен с поддръжници на твърдата политика, които отмениха указите от комунистическо време, даващи права на жените, и издадоха постановления, базирани на строгите ислямски закони, които задължаваха жените да се забулват, забраняваха им да пътуват, без да ги придружава мъж-роднина, убиваха прелюбодейките с камъни. Макар че тези закони рядко се прилагаха. Щяха да ги прилагат по-строго. «Алло», беше казала тя на Мариам, «Алло», стига да не бяха толкова заети да се избиват помежду си. И нас също. Втората опасна част от това пътуване щеше да започне, когато пристигнеха в Пакистан. Вече обременен с близо 2 милиона афганистански бежанци, през януари Пакистан беше затворил границите си за афганистанци. Лайла беше чула, че само хора с визи могат да влязат в страната. Но границата беше пропусклива. «Алло», от край време бе така. «Алло», и Лайла знаеше, че хиляди афганистанци проникват в Пакистан или като дават подкупи, или като изтъкват хуманитарни причини, а и винаги имаше канали за нелегално влизане. «Ще търсим начин, когато пристигнем там», беше казала на Мариам. «Алло, какво мислиш за онзи?» «Алло», попита Мариам и повдигна брадичка към един мъж. «Алло, не изглежда надежден». «Алло, онзи». «Алло, много е стар. И пътува с още двама мъже». Накрая Лайла го откри. Седеше на една пейка в парка с забулена жена и държеше на коленете си момченце с шапка, приблизително на възрастта на Азиза. Беше висок и строен, с брада и разкопчана яка на ризата. На скромното му сиво пълто липсваха няколко копчета. «Алло, чакай тук, алло», каза Лайла, поотдалечи се и отново чу как Мариам зашепна молитва. Когато приближи до младия мъж, той вдигна поглед и заслони с ръка очите си. «Алло, извинявай, братко, но за пешавар ли пътувате?» «Алло, да, алло», отвърна той, примижавайки. «Алло, питам се дали можеш да ни помогнеш. Ще ни направиш ли една услуга?» «Алло, каква, хамшира?» Тя се окоръжи, като видя добродушния му израз. Разказа му историята, която бяха съчинили с Мариам. Каза му, че е вдовица. Че тя, майка и дъщеря и са останали без близки в Кабул и отиват при Чичо и в Пешавар. «Алло, искате да дойдете с семейството ми, алло», рече младият мъж. «Алло, знам, че това ще те затрудни, но изглеждаш свестен човек и аз». «Алло, не се притеснявай, хамшира. Разбирам. Няма проблем. Нека ида да ви купя билети». «Алло, благодаря ти, братко. Това е добро дело. Бог няма да го забрави». Тя измъкна плика изпод бурката си и му го подаде. В него имаше около 1100 афгана. «Алло», половината от събраното през последната година и парите от пръстена. Той мушна плика в джоба на панталона си и каза: «Алло, чакай тук». Тя го проследи с поглед, докато влезе в гарата. Върна се след половин час. «Алло, по-добре е да държа билетите у мен, алло», каза той. «Алло, автобусът тръгва след един час, в 11. Ще се качим всички заедно. Казвам се Вакил. Ако питат, а не би трябвало, ще им кажа, че си ми братовчетка». Лайла му каза имената им и той я увери, че ще ги запомни. «Алло, стойте наблизо.
седнаха на пейка до Вакио и семейството му. Беше слънчева топла утрин, на небето имаше само няколко тънки облачета, увиснали в далечината над хълмовете. Мариам даде на Ази за няколко бисквити, които не бе забравила да вземе в бързината преди тръгване. Подаде една и на Лайла. Алло, ще повърна алло, засмя се Лайла. Алло, много съм напрегната. Алло, аз. Алло, благодаря ти, Мариам. Алло, за какво? Алло, за това, че тръгна с нас. Едва ли мога да се справя сама. Алло, не е и нужно. Алло, ще се справим, нали, Мариам, там, където отиваме? Мариам протегна ръка през пейката и я сложи върху кръстосаните й длани. Алло, Коранът казва, че Аллах е на изток и на запад, затова на където и да се обърнеш, там е той. Алло, Бубо. Алло, извика Азиза и посочи един автобус. Алло, Мариам, Бубо. Алло, виждам го, Азизаджо, алло, отвърна Мариам. Алло, точно така, Бу, скоро всички ще се качим на Бу. О, колко интересни неща ще видиш. Лайла се усмихна. Гледаше как един дърводелец реже дъска в работилницата си отвъд улицата и наоколо хвърчат стърготини. Гледаше профучаващите коли, чието прозорци бяха покрити с сажди и кал. Гледаше автобусите, по които бяха изрисувани пауни, лъвове и лъскави мечове. Почувства се замаяна и смела под лъчите на утринното слънце. Отново усети трепетно вълнение и когато край нея мина едно бездомно накуцващо куче с жълти очи, Лайла се наведе и го погали по гърба. Няколко минути преди 11 един мъж с мегафон прикани всички пътници за пешавар да се качват. Вратите на автобуса се отвориха с силно свистене и към него се втурна тълпа. Хората се блъскаха, всеки се мъчеше да си проправи път напред. Вакил махна на Лайла и вдигна сина си на ръце. «Алло, тръгваме, алло», каза Лайла. Вакил вървеше отпред. Когато наближиха автобуса, Лайла видя как по прозорците се появиха лица, носове и длани се залепиха на стъклата. Хората наоколо се сбогуваха шумно. Млад милиционер проверяваше билетите на вратата на автобуса. «Алло, Бубо! Алло!» извика Азиза. Вакил подаде билетите на милиционера, който ги скъса на две и му ги върна. Вакил качи първо жена си. Лайла улови как се споглеждат с милиционера. Стъпил на първото стъпало, Вакил се наведе и му каза нещо на ухо. Милиционерът кимна. Сърцето й се преобърна. «Алло, вие двете, с детето, дръпнете се настрани, алло», извика милиционерът. Лайла се престори, че не е чула, и понечи да се качи на стъпалото, но милиционерът я сграбчи за рамото и я изблъска от опашката. «Алло, ти също, алло», извика той на Мариам. «Алло, по-бързо. Задържаш хората». «Алло, какъв е проблемът, братко?» «Алло», изрече с вцепенени устни Лайла. «Алло, ние си имаме билети. Не ти ли ги даде братовчет ми?» Той вдигна пръст до устата си, за да я накара да млъкне. После пошушна нещо на друг милиционер. Вторият, закръглен младеж с белек по дължината на дясната буза, кимна и каза на Лайла. «Алло, тръгвайте след мен». «Алло, трябва да се качим на този автобус, алло», извика тя, съзнавайки, че гласът ти трепери. «Алло, имаме билети. Защо правите това?» «Алло, няма да се качите на този автобус. И трябва да се примирите. Ще дойдете с мен. Освен ако не искате детето ви да види как ви влачим». Докато ги водеха към един камион, Лайла погледна през рамо и зърна момченцето на Вакил в дъното на автобуса. То също я видя и помаха радостно. В полицейското управление недалеч от Торабасхан ги накараха да седнат отделно една от друга от двете страни на дълъг претъпкан коридор с бюро по средата, на което един мъж палеше цигара от цигара и от време на време тракаше на пишеща машина. Така минаха часове. Азиза пристъпваше с несигурни крачки от Лайла към Мариам, после пак се връщаше обратно. Поигра си с един кламер, който мъжът на бюрото й даде. Изяде бисквитите. Накрая заспа в скута на Мариам. Около 3 часа вкараха Лайла в стаята за разпити, а Мариам накараха да чака с Азиза в коридора. Мъжът зад бюрото беше 30 и няколко годишен и носеше цивилни дрехи, алло, черен костюм, вратовръзка, черни мокасини. Имаше добре поддържана брада, къса коса и сключени вежди. Той се втренчи в Лайла и започуква с молив от към края с гумичката. «Алло, знаем, алло», започна той и се прокашля, като прикрива спитено уста си умрук, «алло», че днес вече сте изрекли една лъжа, хамшира. Младият мъж на автогарата не ви е бил братовчет. Сам го е казал. Въпросът е дали ще изречете още лъжи. Лично аз ви съветвам да не го правите.
Ало, щяхме да идем да живеем при Чичо ми, ало, каза Лайла. Ало, това е истината. Полицаят кимна. Ало, жената в коридора, майка ви ли е? Ало, да. Ало, има хератски акцент. А вие не. Ало, отрасла е в Херат. Аз съм родена тук, в Кабул. Ало, разбира се. И сте останали вдовица? Така сте казали. Моите съболезнования. А този ваш Чичо къде живее? Ало, в Пешавар. Ало, да, така сте казали. Ало, той наплюнчи върха на молива си и го вдигна над един празен лист. Ало, къде обаче в Пешавар? В кой квартал, моля? Име на улицата, номер на къщата. Лайла се опита да овладее надигащата се в гърдите и паника. Каза му името на единствената улица, която знаеше в Пешавар. Ало, беше чула да я споменават веднъж на празненството на мами, когато муджахидините за пръв път стъпиха в Кабул. Ало, Джамрут Роуд. Ало, да. Същата, на която е хотел Пъро Континентал. Той трябва да го е споменал. Лайла се вкопчи в тази възможност и потвърди, че наистина е така. Ало, точно тази улица, да. Ало, само че хотелът е на Хибер Роуд. Лайла чу Азиза да плаче в коридора. Ало, дъщеря ми е оплашена. Мога ли да я взема, братко? Ало, предпочитам офицер. А и скоро ще сте с нея. Имате ли телефонния номер на този Чичо? Ало, имам го. Имах го. Аз. Ало, дори скрита зад бурка, Лайла усещаше пронизителния му поглед. Ало, толкова съм объркана, май съм го забравила. Той изсумтя. Попита я за името на Чичото, за името на жена му. Колко деца имат? Как се казват? Къде работи Чичото? Колко годишен е? Въпросите му я объркаха напълно. Полицаят остави молива, преплете пръсти и се наклони, както правят родителите, когато искат да кажат нещо на едва проходило дете. Ало, нали си давате сметка, хамшира, че е престъпление жена да бяга от къщи? Много такива сме видели. Тръгнали сами жени, които твърдят, че мъжете им са умрели. Понякога казват истината, но повечето пъти лъжат. Можете да влезете в затвора за бягство от къщи. Давате си сметка, надявам се. Нали? Ало, пуснете ни, офицер. Ало, тя прочете името му на табелката на ревера. Ало, офицер Рахман. Проявете състрадание. Какво ви струва да пуснете някакви си две жени? Каква вреда може да причини това някому? Ние не сме престъпнички. Ало, не мога. Ало, моля ви, моля ви. Ало, става дума за закона, хамшира. Ало, каза тържествено и важно Рахман. Ало, моя отговорност е, разбирате ли, да поддържам реда. Въпреки обърканото положение, в което се намираше, Лайла почти се разсмя. Порази я това, че се позова на реда на фона на онова, което фракциите на муджахидините вършеха. Ало, убийствата, изтезанията, плячкосването, изнасилванията, екзекуциите, взривовете, десетките хиляди ракети, които бяха изстреляли едни срещу други, без да ги е грижа, че могат да пострадат невинни хора. Редът. Но си прехапа езика. Ало, ако ни върнете в къщи, ало, изрече бавно тя, ало, не ми се мисли какво ще направи той с нас. Видя какво усилие му струваше да не отвърне поглед. Ало, какво прави един мъж в дома си, си е негова работа. Ало, ами законът, офицер Рахман? Ало, очите й се наляха с сълзи на ярост. Ало, ще бъдете ли там, за да поддържате реда? Ало, съгласно политиката ние не се месим в личните семейни работи, хамшира. Ало, разбира се, че не се месите. Щом това е в полза на мъжа. И не е ли това лична семейна работа, както казахте? Не е ли? Той се отдръпна от бюрото, стана и си изпъна сакото. Ало, смятам, че този разговор е приключен. Трябва да кажа, хамшира, че много си утежнихте положението. Наистина много. А сега изчакайте вън. Ще разменя няколко думи с вашата. Която и да е тя. Лайла запротестира, после закрещя и той трябваше да извика на помощ още двама души, за да я извлекат от кабинета му. Разпитът на Мариам трая само няколко минути. Когато излезе, тя изглеждаше потресена. Ало, задаваше ми толкова много въпроси, ало, каза. Ало, съжалявам, Лайладжо. Не съм умна като теб. Задаваше ми толкова много въпроси. Не знаех отговорите. Съжалявам. Ало, не си виновна ти, Мариам, ало, рече уморено Лайла. Ало, аз съм виновна. За всичко. Минаваше 6, когато полицейската кола спря пред къщата. Накараха Лайла и Мариам да изчакат на задната седалка и оставиха един въоръжен муджахидин на предната да ги пази.
Шофьорът слезе от колата, почука на вратата и поговори с Рашид. Пак той им направи знак да дойдат. Алло, дано сте добре дошли, алло, каза мъжът на предната седалка и запали цигара. Алло ти! Алло, викна той на Мариам. Алло, ти чакай тук. Тя седна кротко на дивана. Алло, вие двете, горе! Рашид сграбчи Лайла за лакът и я повлече по стълбата. Все още беше с обувките, с които ходеше на работа. Алло, не си беше обул джапанките, не си беше свалил часовника, дори не си беше съблякал пълтото. Лайла си представи как преди час или преди минути е нахълтвал от стая в стая, тряскал е вратите, невярващ на очите си, и е псувал като обезумял. В коридора горе Лайла се обърна към него и каза. Алло, тя не искаше да го прави. Аз я накарах. Тя не искаше да тръгва. Не видя връхлитащия и умрук. В един момент говореше, а в следващия беше на четири крака с широко отворени очи и пламнало лице. Все едно летящо гюлея беше блъснало в слънчевия сплит. Осъзна, че е изтървала Азиза, която пищеше. Опита се да си поеме дъх и да каже нещо, но издаде само задавени хрипове. От устата й потече лига. После я повлече за косата. Видя как грабна Азиза, видя как сандалите й паднаха, видя ритащите тънки крачка. Той изтръгна цял кичур от косата и Лайла се просълзи от болка. Видя как кракът му отваря с ритник вратата на Мариам, как Азиза полита и тупва на леглото. Той пусна косата и заби носа на обувката си в лявото и бедро. Тя зави от болка, а той затръшна вратата след себе си. В ключалката изтрака ключ. Азиза продължаваше да пищи. Лайла лежеше на кълбо върху пода и дишаше тежко. Вдигна се на ръце и долази до леглото. Протегна се към детето си. Побоят долу започна. Звуците, които Лайла чуваше, бяха глухи и равномерни. Нямаше ругатни, писъци, молби, скимтене, а само ритмично нанасяне и понасяне на удари, онова повтарящо се бух, бух от нещо твърдо, биещо по плът, тъп звук от блъскане в стена, раздиране на дреха. На моменти Лайла чуваше тичащи стъпки, безмълвна гонитба, преобръщане на мебели, звънтене на стъкло, а после пак онова бух, бух. Лайла взе Азиза на ръце и нещо топло намокри отпред бурката й, когато детето се напишка. Долу тичането и гонитбата най-сетне спряха. Сега звукът беше като от начукване на телешки бут с дървена бухалка. Лайла люля Азиза, докато звукът утихна и когато чу външната врата да се отваря, а после да се затръшва, пусна детето на пода и надникна през прозореца. Видя Рашид да стиска Мариам за врата и да я води през двора. Мариам беше боса и превита на две. Имаше кръв по ръцете му, кръв по лицето й, по косата, по врата, надолу по гърба й. Ризата й беше раздрана отпред. Алло, съжалявам, Мариам, алло, изкрещя Лайла в стъклото. Видя го как я бутна в бараката за инструменти. Влезе и той излезе с чук и няколко дълги дъски. Затвори вратата и штракна катинара. Провери дали е заключен, а после заобиколи зад бараката и взе стълбата. След няколко минути лицето му беше на прозореца на Лайла с пирони в ъглите на устата. Косата му беше разчорлена. Началото му имаше кървава дръскотина. Щом го видя, Азиза писна и зарови лице под мишницата на Лайла. Рашид започна да заковава дъските напряко на прозореца. Тъмнината беше плътна, непрогледна и постоянна, без нюанси и прозирни слоеве. Рашид беше запълнил с нещо пролуките между дъските, беше поставил голям и непоклатим предмет пред вратата, така че под нея не проникваше никаква светлина. Беше напъхал нещо в ключалката. Лайла откри, че не може да определи с очи потока на времето, затова го правеше с здравото си ухо. А занати кокоригащите петли показваха, че е сутрин. Тракането на чини и долу в кухнята и радиото означаваха вечер. Първия ден двете се търсеха опипом в мрака. Лайла не можеше да видя Азиза, когато тя плачеше, когато лазеше. Алло, пие, алло, скимтеше детето. Алло, пие. Алло, скоро, скоро. Алло, Лайла се навеждаше да я целуне уж по челото, а попадаше на темето й. Алло, скоро ще пиеш млекце. Само потърпи. Бъди добро момиченце и мама ще ти намери малко млекце. Лайла изпя няколко песни. Азанът отекна за втори път, Рашид все още не им беше дал никаква храна и което беше по-лошо, никаква вода. Този ден ги налегна задушаваща жега. Стаята се превърна в тенджера под налягане. Лайла си помисли за кладенеца вън, за студената прясна вода и облиза устни с сух език. Детето не спираше да плаче и тя забеляза с тревога, че когато бършеше бузите му, ръцете й оставаха сухи.
свали всички дрехи от Азиза, опита се да намери нещо, с което да ивее, започна да духа върху нея, докато не усети, че и се завива свят. Скоро Азиза престана да лази. Заспиваше и се будеше на пресекулки. На няколко пъти този ден Лайла тропаше се умруци по вратата, събираше цялата си енергия да вика за помощ с надеждата да я чуе някой съсед. Но никой не дойде, а виковете и само плашеха Азиза и тя започваше да плаче немощно и задавено. Лайла се свлече на пода. Мислеше с чувство за вина за Мариам, пребита, окървавена, затворена в бараката. По едно време заспа в изгарящата тялото и горещина. И сънува, че двете с Азиза попадат неочаквано на Тарик. Той е на отсрещната страна на оживена улица, под навеса на шивашки рюкян, и приклекнал, опитва смокини от една кошница. «Онзи там е татко ти», казва Лайла. «Виждаш ли мъжа отсреща? Той е твоят истински баща». Тя извиква името му, но уличният шум поглъща вика и Тарик не я чува. Събуди се от свистенето на ракети над главата й. Небето, което не можеше да види, се раздираше от взривове и картечен огън. Лайла затвори очи. Събуди се от тежките стъпки на Рашид в коридора. Довлече се до вратата и пак задумка с длани по нея. «Ало, само една чаша, Рашид. Не за мен. Направи го за нея. Иначе ще умре». Той отмина. Тя започна да го моли. Молеше го да й прости, сипеше обещания, кълнеше го. Вратата на стаята му се затвори. Чу се радиото. Мюезинът призова за третата молитва. Жегата стана убийствена. Азиза престана да плаче, престана да помръдва отпуснатото си телце. Лайла прилепваше ухо на устата и всеки път изпадаше в ужас, че няма да долови плиткото свистящо дишане. Завиваше и се свят дори от незначителното усилие да се надвеси над нея. Заспа и сънува сънища, които после не си спомняше. Събуди се, провери как е Азиза, напипа напуканите и устни, слабия пулс на врата й. После пак легна. Вече беше сигурна, че ще умрат тук, но най-много я ужасяваше мисълта, че ще надживее Азиза, която беше толкова крехка. Колко още можеше да издържи? Щеше да умре в тая жега, а Лайла трябваше да лежи до вкоченяващото се телце и да чака собствената си смърт. Отново заспа. Събуди се. Заспа. Границата между съня и будуването изчезна. Събуди се отново, ало, не от петлите или азана, а от влаченето на нещо тежко. Чу изштракване. Внезапно стаята се обля в светлина и болка прониза очите й. Лайла надигна глава, примижа и закри очи с ръка. През пролуките между пръстите си видя огромен размазан силует в правоъгълник от заслепяваща светлина. Силуетът се размърда. После една сянка приклекна до нея, надвеси се и един глас заговори в ухото й. «Ало, ако се опиташ да го направиш още веднъж, ще ви намеря. Кълна се в името на пророка, че ще ви открия. И тогава няма да има съд в тази затрита държава, който да ме осъди за онова, което ще направя. Първо с Мариам, после с нея и накрая с теб. И ще те накарам да гледаш. Разбираш ли ме? Ще те накарам да гледаш». И излезе от стаята. Но не и преди да я ритне над хълбука, след което Лайла дни наред щеше да пикае кръв. 37. Септември 1996 година. 2,5 години по-късно, на 27 септември сутринта, Мариам се събуди от викове и клаксони, фойерверки и музика. Изтича в кухнята и завари Лайла на прозореца, качила на раменете си Азиза. «Ало, талибаните са тук, ало», каза тя. Мариам за пръв път чу за талибаните преди 2 години, през октомври 1994 година, когато Рашид донесе новината, че те са разгромили муджахидините в Кандахар и са превзели града. Били партизански сили, каза той, сформирани от млади пуштуни, чието семейства избягали в Пакистан по време на войната с Съветския съюз. Повечето били израснали, а някои дори родени в беженски лагери край границата и в пакистански медресета, където молите ги посвещавали в шарията. Водач им бил таинствен неграмотен едноок отшелник, някакъв си мула Омар, който ало, каза развеселено Рашид ало, сам се нарекал Амирал Муминин, водач на правоверните. Ало, истината е, че тези момчета нямат никакви корени ало, каза Рашид, без да се обръща към никоя от двете. След безуспешното бягство преди 2,5 години Мариам знаеше, че тя и Лайла са станали за него едно и също същество, еднакво жалки, еднакво заслужили неговото недоверие, презрение и пренебрежение. Когато той приказваше, Мариам имаше чувството,
че разговаря с самия себе си или с някой невидим в стаята, който за разлика от тях с Лайла беше достоен да чуе мнението му. Алло, те може да нямат никакво минало, алло, каза Рашид, докато пушеше и гледаше в тавана, алло, може да не знаят нищо за света или за историята на страната. Да. И в сравнение с тях Мариам да е професорка. Ха, наистина. Но я се огледайте наоколо. Какво виждате? Корупция, алчни, въоръжени до зъби муджахидини, забогатели от хероин, обявили джихат едни на други и убиващи всеки, оказал се между тях. Само това. Талибаните поне не са покварени и корумпирани. У Аллах, когато дойдат, ще разчистят това място. Ще донесат мир и ред. И хората няма вече да мрат от куршуми, като излязат за мляко. Няма да има повече ракети. Помислете за това. Вече 2 години талибаните напредваха към Кабул, отвоюваха градове от муджахидините, прекратяваха войната между фракциите в местата, които завземаха. Бяха заловили и екзекутирали хазарския командир Абдулали Мазари, бяха стигнали до южните предградия на Кабул, обстрелваха града и си разменяха ракети с Ахмад Шах Масуд. По-рано през този септември на 1996 година бяха завзели Джалалабад и Сароби. Талибаните имали едно нещо, което липсвало на муджахидините, каза Рашид. Били единни. Алло, нека да дойдат. Колкото до мен, ще ги посрещна с цветя. Този ден излязоха и четиримата. Рашид ги качваше от автобус на автобус, за да поздравят своя нов свят, новите си управници. Във всеки съсипан район Мариам откриваше хора, които сякаш изникваха от развалините и се стичаха по улиците. Видя старица с вяла беззъба усмивка да прахосваше пюрис, които хвърляше по минувачите. Двама мъже се прегръщаха край изтъргушено здание, а над главите им изсъскаха и изпукаха няколко фишека, хвърлени от покатерили се по покривите момчета. Националният химн гърмеше от касетофони и се конкурираше с клаксоните на колите. Алло, гледай, Майам! Алло, аз и запосочи група момчета, които тичаха надолу под Джадай Майланд. Те размахваха юмруци във въздуха, влачеха вързани на конци ръждясалите некиени кутии и крещяха, че Масуд и Рабани са се изтеглили от Кабул. Навсякъде се разнасяха викове «Аллаху Акбар!». От един прозорец на Джадай Майланд висеше чершав. На него някой беше изписал с големи черни букви 3 думи «Зендабад Талибан!». «Да живеят талибаните!». Докато вървяха по улиците, Мариам забеляза още надписи «Алло!». По прозорците, на табели по вратите, на флагчета по антените на колите, алло, които гласяха все същото. По-късно този ден Мариам за пръв път видя талибаните на площад Пуштунистан, където отидоха с Рашид, Лайла и Азиза. Там имаше огромна тълпа. Хората протягаха шии, скупчваха се около синия фонтан в средата, влизаха в високото сухо корито. Всички се опитваха да видят какво става в края на площада близо до ресторант Хайбер. Рашид запровира огромното си тяло през тълпата, за да им проправи път до мястото, където някой говореше в мегафон. Когато го видя, Азиза изпищя и зарови лице в бурката на Мариам. Мъжът с мегафона беше слаб млад човек с черен тюрбан и брада. Беше се качил на някакво скеле. В свободната си ръка държеше гранатомет. Недалеч от него 2 окървавени мъже висяха на въжета, закачени на светофарите. Дрехите им бяха разкъсани, а подпухналите им лица алло, мораво червени. Алло, познавам един и алло, каза Мариам. Алло, онзи вляво. Някаква млада жена пред нея се извърна и каза, че това е Наджибула. Другият бил брат му. Мариам си спомни пълното му стъкато лице на Наджибула, усмихващо се от билбордове и витрини през съветските години. По-късно щеше да чуе, че талибаните го отвлекли от убежището му в щаб-квартирата на ООН, близо до двореца Дароламани, след като го измъчвали с часове, завързали краката му за камион и влачили безжизненото му тяло по улиците. Алло, той уби много, много мюсюлмани, алло, викаше в мегафона младият мъж. Говореше на фарси с пуштунски акцент, после премина на пушту. Подсилваше думите си, като сочеше към обесените със своя гранатомет. Алло! Престъпленията му са известни на всички. Той беше комунист и кафир. Ето как постъпваме с неверниците, които вършат престъпления против исляма. Рашид се хилеше глупаво. Азиза заплака в ръцете на Мариам. На другия ден Кабул бе залят от камиони. По улиците на Хаирхана, Шаренел, Картех Парвен, Уазир Акбархан и Таймани сновяха червени камиони Тойота. В каросериите им седяха въоръжени мъже с черни тюрбани.
От тон колоните на всеки камион гърмеше съобщение, най-напред на фарси, а после и на пушто. Същото съобщение звучеше и от високоговорители на джамиите, и по радиото, известно сега като гласът на шарията. Съобщението беше написано и на листовки, разпръснати по улиците. Алло, нашата родина вече се казва Ислямско емирство Афганистан. Това са законите, които ще въведем, и вие ще ги изпълнявате. Всички граждани трябва да се молят по 5 пъти на ден. Ако е време за молитва, а вие вършите нещо друго, се наказвате с бой. Всички мъже да си пуснат брада. Тя трябва да е дълга поне колкото свити умрук. В противен случай се наказвате с бой. Всички момчета да носят тюрбани. От 1 до 6 клас АЛО, черни тюрбани, а в по-горните класове АЛО, бели. Всички момчета да се обличат според ислямските обичаи. Копчетата на ризите да са закопчани. Забранява се пеенето. Забраняват се танците. Забраняват се играта на карти и шах, комарът и пускането на хвърчила. Забраняват се писането на книги, гледането на филми и рисуването на картини. Ако отглеждате папагали, се наказвате с бой. Птиците ще бъдат убити. Ако откраднете, ръката ви ще бъде отрязана до китката. Ако отново откраднете, ще ви бъде отрязан крак. Ако не сте мюсюлманин, не се молете в присъствие на мюсюлмани. В противен случай се наказвате с бой и затвор. Ако ви заловят, че се опитвате да обърнете в своята вяра мюсюлманин, наказанието е екзекуция. На вниманието на жените. Ще си стоите през цялото време вкъщи. Не е редно жена да скита по улиците. Ако излизате, трябва да ви придружава мъж, който е ваш роднина. Ако ви заловят сами на улицата, ще бъдете наказани с бой и отведени вкъщи. Няма да показвате при никакви обстоятелства лицето си. Извън дома си ще носите бурка. При неподчинение наказанието е жесток побой. Забранява се козметиката. Забранява се носенето на украшения. Няма да говорите, ако не ви питат. Няма да поглеждате мъж в очите. Няма да се смеете на обществено място. В противен случай ще бъдете наказани с бой. Няма да си лакирате ногтите. В противен случай ще загубите пръст. Забранява се на момичетата да ходят на училище. Всички училища за момичета ще бъдат незабавно затворени. Забранява се на жените да работят. Ако ви хванат в прелюбодеяние, ще бъдете пребити с камъни. Алло, слушайте. Слушайте добре. Аллаху Акбар. Рашид спря радиото. Седяха на пода на дневната и вечеряха. Беше изминала седмица, откакто бяха видели труповете на братята на Джибула да висят на въже. Алло, не могат да накарат половината население да си седи вкъщи и да не прави нищо, алло, каза Лайла. Алло, защо не? Алло, попита Рашид. Мариам се съгласи с него. Защото всъщност той беше правил точно това с тях двете и Лайла го беше изпитала на свой гръб. Алло, това не е някакво си село, а Кабул. Жените тук работеха като юристки и лекарки, участваха в правителството. Рашид се ухили. Алло, чуйте я нахаканата дъщеря на университетския възпитаник, който четеше поезия. Колко градско, колко таджикско звучи. Мислиш, че талибаните въвеждат някакъв край нов ред? Живяла ли си някога извън прекрасната си малка черупка в Кабул, свете мое? Да си си направила някога труда да посетиш истинския Афганистан, на юг, на изток, племената по границата с Пакистан, а? Не, но аз да. И мога да ти кажа, че има много места в тази страна, където хората винаги са живели така или във всеки случай много близо до това. Не, че има как да го знаеш. Алло, отказвам да го повярвам, алло, отсече Лайла. Алло, те не говорят сериозно. Алло, това, което талибаните направиха с Наджибула, ми се вижда сериозно, алло, каза Рашид. Алло, не си ли съгласна? Алло, той беше комунист. Беше началник на тайната полиция. Рашид се разсмя. Мариам чу отговора в този негов смях, алло, че в очите на талибаните да си комунист и главатар на хат, полицията, от която всички се бояха, е съвсем малко по-долно от това да си жена. 38. Лайла се радваше, че баби не бе доживял да види как талибаните завзеха властта. Това би го съсипало. Мъже с кирки се тълпяха в полуразрушения музей на Кабул и разбиваха на парчета статуи от предислямската епоха, алло, онези, които не бяха задигнати от муджахидините. Университетът беше затворен. Картините бяха свалени от стените и нарязани с бръсначи. Телевизорите бяха разбити с ритници.
С изключение на Корана книгите се изгаряха на клади, а книжарниците пустееха заключени. Стиховете на Халили, Паджуак, Ансари, Фердоуси, Ашраги, Бейтааб, Хафес, Джами, Незами, Руми, Хайям, Видел и много други поети се превърнаха в пепел и дим. Лайлачо, че мъже, обвинени, че са пропуснали намаз, били влачени по улиците и затваряни в джамии. Научи, че ресторант Марко Поло близо до Птичата улица е превърнат в място за разпити. Понякога зад боядисаните му в черно прозорци се чували писъци. По улиците обикаляха камиони Тойота. Патрулът дебнеше за лица без брада и мустаци, за да ги разкървави. Затвориха и кината. Синема парк. Ариана. Ариоп. Прожекционните кабини бяха разграбени, ролките с филми Алло, изгорени. Лайла си спомняше как стари бяха седели в тези салони и бяха гледали индийски филми, всички онези мелодраматични истории за разделени от някакъв трагичен обрат на съдбата влюбени, единият, от които заминава някъде надалеч, а другият е принуден да се задуми на сила, риданията, песните в полята с невен, купнежа да се съберат отново. Спомни си как Тарики се смееше, че плаче на тези филми. Алло, чудя се какво ли са направили с киното на баща ми Алло, каза Мариам един ден. Алло, ако все още го има. И ако все още е негово. Харабат, старият квартал на музикантите, утихна. Музикантите бяха пребити и хвърлени в затвори, а техните рубаби, тамбури и хармониуми Алло, стъпкани. Талибаните отидоха на гроба на любимия певец на Тарик Ахмад Захер и го надупчиха с куршуми. Алло, покойник е от почти 20 години Алло, каза Лайла на Мариам. Алло, не стига ли да умреш веднъж? Рашид не страдаше особено от талибаните. Трябваше просто да си пусне брада, и той го направи, и да ходи в джамията, което също правеше. Рашид се отнасяше към новите управници със своя горда незлобливо и снисходително недоумение, както би се отнасял към непредсказуем братовчето Собняк, склонен към забавни и скандални постъпки. Всяка сряда вечер, когато талибаните обявяваха имената на определените за наказание, той слушаше гласът на шарията. После в петък отиваше на стадиона Гази, купуваше си пепси и гледаше спектакъла. А в леглото караше Лайла да слуша странно въодушевените му разкази за отрязването на ръце, боя с камшици, бесенето и отсичането на глави. Алло, днес видях как един преряза гърлото на убиеца на брат си Алло, каза и една нощ и изпусна облак дим. Алло, те са диваци Алло, отвърна Лайла. Алло, така ли мислиш? В сравнение с кого? Руснаците убиха 1 милион души. А знаеш ли колко много хора убиха муджахидините само тук, в Кабул, през последните 4 години? 50 хиляди? Толкова безсмислено в сравнение с това да отсечеш ръцете на няколко кръдци. Алло, око за око, зъб за зъб. В Корана го пише. Освен това, я ми кажи, ако някой уби Азиза, няма ли да искаш да си отмъстиш за нея? Лайла го стрелна с възмутен поглед и потръпна от отвращение. Алло, това ми е мисълта. Алло, ти си също като тях. Алло, интересен цвят на очите има, Азиза. Не си ли съгласна? Не е нито твоят, нито моят. Рашид се извъртя с лице към нея и я одраска леко по бедрото с закривения нокът на показалеца си. Алло, нека ти обясня. Ако, да речем, ми влезе мухата в главата Алло, не казвам, че ще стане, но би могло, Алло, ще съм в правото си да дам Азиза на някого. Как ще ти хареса това? Или мога да ида някой ден при талибаните, просто да вляза и да кажа, че те подозирам за едно или друго. Само толкова. На кого, мислиш, ще повярват? Какво, смяташ, ще направят с теб? Лайла си отдръпна крака от него. Алло, не че ще го направя. Няма. Сигурно не. Познаваш ме. Алло, жалък си. Алло, ти си по силните приказки. Никога не съм харесвал тази самонадеяност в теб. Дори като малка, когато тичаше наоколо Соня Сакатия, си мислеше, че си много умна с твоите книги и стихове. Каква работа ти върши сега това, че си начетена? Кой те спаси да не останеш на улицата, акълът ти или аз? Аз ли съм жалък? Половината жени в този град са готови на всичко да имат мъж като мен. На всичко. Той се обърна по гръб и издиша цигарен дим към тавана. Алло, обичаш силните приказки, нали? Е, ще ти кажа една. Оцеляване. Ето какво правя тук, Лайла. Грижа се за твоето оцеляване. През остатъка от нощта и прилушаваше от мисълта, че всяка негова дума, до най-последната, е истина.
Но на сутринта, както и през следващите сутрини, гаденето не минаваше, а после се усили и се превърна в нещо тревожно познато. Един студен мрачен следобед скоро след това Лайла легна по гръб на пода на спалнята. Мариам спеше с Азиза в стаята си. В ръцете си Лайла държеше метална спица, която бе измъкнала с клещи от колелото на изоставен велосипед. Намери го в същия онзи тесен проход между къщите, където целуна Тарик преди години. Лежа дълго на пода с разтворени крака и поемаше въздух през зъби. Обожаваше Азиза от мига, в който разбра за съществуването й. Нямаше и помен от това съмнение, от тази несигурност. Колко ужасно е, помисли си сега, една майка да се бои, че няма да обича собственото си дете. Колко неестествено. И все пак, легнала така на пода с потни, готови да използват спицата ръце, трябваше да се запита би ли могла да обикне някога детето на Рашид така, както обичаше детето на Тарик. В крайна сметка не можа да го направи. Не страхът, че ще изтече кръвта и ще умре, я накара да пусне спицата, не дори мисълта, че това е грях, в което се съмняваше. Лайла пусна спицата, защото не можеше да приеме онова, което муджахидините бяха повтаряли ентусиазирано ало, че по време на война се налага да се отнема невинен живот. Нейната война беше с Рашид. Бебето беше невинно. А и вече бяха извършени достатъчно убийства. Лайла беше видяла твърде много хора да намират смъртта си в кръстосан огън между врагове. 39. Септември 1997 година. Алао, тази болница вече не лекува жени, алао, изрева въоръженият пазач. Стоеше на най-горното стъпало и гледаше смразяващо събралата се пред болница Малала и тълпа. Надигна се глух ропот. Алао, но това е женска болница. Алао, извика една жена зад Мариам. Последваха одобрителни викове. Мариам премести Азиза от едната в другата си ръка. С свободната стисна дланта на Лайла, която стенеше и на свой ред беше приметнала ръка през врата на Рашид. Алао, вече не е алао, заяви талибанът. Алао, жена ми ражда. Алао, извика набит мъж, алао, нима ще я оставиш да роди на улицата, братко. През януари същата година Мариам беше чула съобщението, че мъжете и жените ще се лекуват в отделни болници, че целият женски персонал ще бъде уволнен от болниците в Кабул и изпратен в един общ център. Никой не повярва в това, а и талибаните не го бяха въвели. До сега. Алао, ами болницата Алиабад. Алао, извика друг мъж. Талибанът поклати глава. Алао, назив Лазирак Бархан. Алао, само за мъже, алао, отсече той. Алао, какво да правим ние? Алао, вървете в Рабия Балхи, алао, отвърна талибанът. Една млада жена си проби път напред и каза, че вече е била там. Няма ли чиста вода, нито кислород, нито лекарства, нито ток? Алао, няма нищичко. Алао, там отивате, алао, каза пазачът. Последваха още стенания, викове и една-две ругатни. Някой хвърли камък. Талибанът вдигна своя калашник и стреля няколко пъти във въздуха. Друг талибан зад него размаха камшик. Тълпата се разпръсна бързо. Чакалнята на Рабия Балхи гъмжеше от жени и деца. Въздухът вонеше на пот и мръсни тела, на урина, цигарен дим и дезинфектанти. Под лениво въртящия се вентилатор на тавана се гонеха деца и прескачаха опънатите крака на дремещи бащи. Мариам помогна на Лайла да седне до една стена, чиято опадала мазилка беше оставила очертания на непознати страни. Лайла се клатеше напред-назад и притискаше с ръце корема си. Алао, ще ги накарам да те прегледат, Лайла Джо, ще видиш. Алао, побързай, алао, рече Рашид. Пред гишето за регистрация имаше тълпа жени, които се блъскаха. Някои все още държаха на ръце бебетата си. Други се откъснаха от останалите и се спуснаха към двойните врати, зад които бяха лекарските кабинети. Въоръжен талибан им препречи пътя и ги върна назад. Мариам си запроправя път, като застопоряваше пети и се промушваше между лакти, бедра и рамене. Една жена я ръгна с лакът в ребрата и тя също я ръгна. Друга посегна отчаяно към лицето и тя я перна през ръката. За да се провре напред, дереше с ногти вратове и ръце, дърпаше коси и забрадки и когато една жена изсъска ругатня, тя не й остана длъжна. Сега разбираше какво е готова да пожертва една майка. Благоприличието беше само едно от многото неща. Помисли си с разкаяние за Нана, за жертвите, които и тя беше направила. Нана, която можеше да я даде в приют или да я захвърли в някоя канавка и да избяга. Но тя не го беше направила.
беше понесла срама да роди Харами, беше подчинила живота си на неблагодарната задача да отгледа Мариам и по свой си начин да я обича. А накрая Мариам беше предпочела Джалил пред нея. Докато се бореше с настървение да си проправи път в навалицата и се прииска да е била по-добра към Нана. Съжали, че не е осъзнавала какво е да си майка, както осъзнаваше сега. Оказа се лице в лице с една сестра, покрита с мръсна сива бурка. Сестрата говореше с млада жена, чиято бурка беше изцапана с кръв. Алоо, водите на дъщеря ми изтекоха, но бебето не излиза. Алоо, извика Мариам. Алоо, аз разговарям с нея. Алоо, изкрещя окървавената млада жена. Алоо, чакай си реда. Тълпата се люшкаше като високата трева около колибата, когато вятърът задухаше силно. Една жена зад нея крещеше, че момиченцето й е паднало от дърво и си е счупило ръката. Друга викаше, че в изпражненията има кръв. Алоо, стреска ли е? Алоо, попита сестрата. На Мариам и трябваше известно време, за да разбере, че говорят на нея. Алоо, не. Алоо, кървене. Алоо, не. Алоо, къде е? Мариам посочи над покритите глави мястото, където Лайла седеше с Рашид. Алоо, ще стигна до нея. Алоо, каза сестрата. Алоо, след колко време? Алоо, извика Мариам. Някой я беше сграбчил за раменета и я дърпаше назад. Алоо, не знам. Алоо, отвърна сестрата и обясни, че имат само две лекарки и че и двете оперират в момента. Алоо, тя има болки. Алоо, каза Мариам. Алоо, аз също. Алоо, извика жената с кървящата глава. Алоо, чакай си реда. Избутаха Мариам назад. Вече не виждаше сестрата, скрита от рамене и глави. Замириса и наповръщено. Алоо, иди я поразходи. Алоо, извика сестрата. Алоо, и чакайте. Навън беше вече тъмно, когато сестрата най-сетне ги извика. Родилното беше помещение с 8 легла, на които стенеха и се гърчеха жени, а за тях се грижеха заболени сестри. Между леглата нямаше завеси. Настаниха Лайла в дъното под прозорец, който беше покрит с черна боя. Наблизо имаше мивка. Алоо, напукана и суха, и опънато над нея въже за пране, на което висяха захабени хирургически ръкавици. В средата на помещението Мариам видя алуминиева маса с две табли. На горната имаше сивкаво одеяло, а долната беше празна. Една от жените забеляза, че Мариам гледа масата, и каза с изтощен глас. Алоо, отгоре слагат живите бебета. Лекарката в тъмно-синя бурка беше дребна енергична жена, пърхаща като птичка. Всичко, което изричаше, беше нетърпеливо, неотложно. Алоо, първо дете. Алоо, каза тя. Не като въпрос, а като твърдение. Алоо, второ. Алоо, отвърна Мариам. Лайла извика и се извъртя на една страна. Пръстите й се впиха в ръцете на Мариам. Алоо, проблеми с първото раждане. Алоо, не. Алоо, вие майка или сте? Алоо, да. Алоо, отвърна Мариам. Лекарката повдигна бурката си и извади метален конусовиден инструмент. После отметна нагоре бурката на Лайла и сложи широкия край на инструмента на корема и опря ухо на тесния. Слуша почти минута, премести инструмента на друго място, пак слуша, после пак смени мястото. Алоо, сега трябва да проверя бебето, хамшира. Свали една от защипаните на въжето ръкавици, натисна корема на Лайла с една ръка и пъхна другата в нея. Лайла изстена. Когато свърши, лекарката подаде ръкавицата на сестрата, която я изплакна и я закачи на въжето. Алоо, на дъщеря ви трябва да се направи цезарово сечение. Знаете ли какво е това? Трябва да отворим утробата и да извадим детето, защото той е разположено седалищно. Алоо, не разбирам. Алоо, каза Мариам. Лекарката обясни, че детето е застанало така, че не може да излезе само. Алоо, е, твърде много време е минало. Трябва веднага да идем в операционната. Лайла кимна с изкривено от болка лице и главата е клюмна на една страна. Алоо, има нещо, което трябва да ви кажа. Алоо, лекарката се приближи до Мариам, наклони глава и заговори с тих и поверителен глас. В тона й се долавяше тревога. Алоо, какво казва? Алоо, изпъшка Лайла. Алоо, да не би да става нещо с бебето. Алоо, но как ще издържи? Алоо, попита Мариам. Ако се съдеше по това, че тонът ти стана отбранителен, лекарката може би долови упрек във въпроса й. Алоо, мислите ли, че искам да е така? Алоо, каза тя. Алоо, какво мога да направя? Не ми дават онова, от което имам нужда. Нямам рентген, нямам кислороден апарат и дори най-обикновени антибиотици. Когато благотворителни организации ни предлагат пари, талибаните ги отказват.
или ги насочват към болниците, които обслужват мъже. Ало, но няма ли нещо, което да й дадете? Ало, попита Мариам. Ало, какво става? Ало, простена Лайла. Ало, можете сами да си купите лекарството, но... Ало, как се казва? Ало, попита Мариам. Ало, напишете го и аз ще го намеря. Лекарката тръсна рязко глава под бурката и отсече. Ало, няма време. Първо, няма го в близките аптеки. Така че трябва да се придвижвате през ужасните задръствания от едно място на друго, да обиколите може би целия град, а вероятността да го намерите е нищожна. Или ще се хванете за гушите с някой също отчаяно нуждаещ се от това лекарство, който дава повече пари за него. Няма време. Бебето трябва да се извади веднага. Ало, кажете ми какво има? Ало, попита Лайла и се надигна на лакти. Лекарката си поедах. После и каза, че в болницата няма упойка. Ало, но ако забавим раждането, ще загубите бебето. Ало, режете ме тогава, ало, рече Лайла, отпусна се обратно на леглото и сви колене. Ало, режете ме и ми дайте моето бебе. Лайла лежеше на носилка в старата мръсна операционна, докато лекарката си миеше ръцете в един леген. Лайла трепереше. Поемаше си въздух през зъби всеки път, когато сестрата бършеше корема из потопено в жълтеникаво кафява течност парцалче. Друга сестра стоеше на вратата. Беше я открехнала и надничаше в коридора. Лекарката си беше свалила бурката и Мариам видя, че е сбуйна сребриста коса, натежали клепачи и малки торбички от умора под очите. Ало, искат от нас да оперираме с бурки, ало, обясни тя и кимна към сестрата до вратата. Ало, тя стои на пост. Ако ги види да идват, веднага ги обличаме. Изрече всичко това делово, почти безразлично и Мариам разбра, че тя е надрасла обидата. Ето една жена, помисли си тя, проумяла, че е щастлива, задето все пак работи, и осъзнала, че винаги има нещо, нещо друго, което могат да ти отнемат. До всяко рамо на Лайла имаше по една вертикална метална пръчка и същата сестра, която и беше измила корема, закопча за тях един чершав. Лекарката изчезна от погледа й. Мариам застана до главата и се наведе над нея така, че бузите им се докоснаха. Усещаше как забите на Лайла тракът. Двете се хванаха за ръце. През завесата Мариам виждаше как сянката на лекарката отива надясно, а тази на сестрата Ало, наляво. Устните на Лайла се разпънаха до крайен предел. По стиснатите и зъби се появиха балончета слюнка. Издаваше резки съскащи звуци. Ало, кораж, сестрички Ало, рече лекарката и се наведе над нея. Очите на Лайла се отвориха рязко, устата и зейна. Тя остана така, още и още, и още, главата й се тресеше, жилите на врата й се изпънаха, от лицето й течеше пот, пръстите й се впиваха в ръцете на Мариам. Мариам щеше винаги да се възхищава на Лайла за това колко дълго издържа, преди да закрещи. 40. Есента на 1999 година. Идеята да изкопаят дупката беше на Мариам. Една сутрин тя посочи малка полянка зад бараката. Ало, може тук, ало, каза. Ало, мястото е закътено. Двете се редуваха да копаят усилено, като трупаха пръста отстрани. Нямаха намерение да правят голяма и дълбока дупка, тъй че не очакваха да е толкова трудно, колкото се оказа. Започналата през 1998 година суша ги мъчеше вече втора година. През миналата зима почти не валя сняг, а през цялата пролет не капна и капка дъжд. Навред из страната селяните изоставяха спечената си земя, продаваха каквото имаха и бродеха от село на село да търсят вода. Отиваха в Пакистан или в Иран. Пристигаха в Кабул. Но и тук водата беше на свършване и плитките кладенци бяха пресъхнали. Опашките пред дълбоките бяха толкова дълги, че Лайла и Мариам чакаха с часове да им дойде редът. Коритото на река Кабул пресъхна и се превърна в обществен клозет, ало, в него нямаше нищо освен изпражнения и буклуци. Така че те продължаваха да размахват лопатата и да се борят с пръста, но изгорялата от слънцето земя се беше превърнала в камък. Мариам беше вече на 40 и в косата и имаше сиви кичури. Под очите й висяха кафеникави торбички с формата на полумесец. Липсваха и два предни зъба. Единият падна от само себе си, а другия го избира шит, когато тя неволно изпусна залмай. Кожата й беше загрубяла и потъмняла от времето, което прекарваха на двора под безмилостното слънце. Седяха навън и гледаха как залмай гони Азиза. Когато дупката беше изкопана, те застанаха над нея и погледнаха надолу.
Алло, ще влезе, алло, каза Мариам. Залмай беше вече 2-годишно топчество момченце с къдрава коса. Имаше малки кафеникави очи и червени бузи като на Рашид, каквото и да беше времето. Имаше бащината си коса, алло, гъста и спускаща се ниско на челото му. Когато Лайла беше сама с него, Залмай беше сладък, весел и забавен. Обичаше да се катери на раменете й, да играе на криеница в двора с нея и Азиза. Понякога, когато се усмиряваше, обичаше да седи в скута и тя да му пее. Любимата му беше Мула Мохамаджан. Той размахваше в такт пухкавите си крачета и стигнеха ли до припева, запяваше с дрезгав глас: Ела да идем в Мазар, Мула Мохамаджан, да видим полетата с лалета, о, с пътник одрак. Лайла обичаше влагата на целувките му по бузите си. Обичаше тръпчинките на локтите му и яките му пръстчета. Обичаше да го гаделичка, да му прави тунели от възглавници, през които той да се промушва, да го гледа как заспива в ръцете й, непременно хванал с една ръка ухото й. Прималяваше й, щом се сетеше за онзи следобед, когато лежеше на пода с спица от велосипед между краката. Колко далеч беше стигнала. Сега не можеше да повярва, че й е хрумнала подобна идея. Синът й беше съкровище. Лайла откри с облегчение, че страховете й са били напразни и тя обича Залмай с цялото си сърце, също като Азиза. Само че Залмай боготвореше баща си и когато той беше наоколо, в детиненото миление, напълно се преобразяваше. Тогава Залмай крещеше за щяло и нещяло или се хилеше до припадък. В присъствието на баща си той лесно се обиждаше, дълго се сърдеше и не преставаше да лудува, въпреки че Лайла го мъмреше. Нямаше ли го Рашид, той никога не правеше така. Рашид одобряваше всичко това и твърдеше, че било белег за интелигентност. Казваше същото и за безразсъдството на Залмай Алоо, когато детето поглъщаше стъклени топчета, а после ги изакваше, когато драскаше клечки кибрит или дъвчеше цигарите на Рашид. Когато Залмай се роди, Рашид постоянно го слагаше да спи в леглото им. Беше му купил нова люлка с изрисувани по нея лъвове и леопарди. Беше се охарчил за нови дрешки, нови дрънкалки, нови шишета, нови пелени, макар че едва свързваха двата края и нещата, останали от Азиза, можеха да се използват. Един ден той се върна вкъщи с нова играчка на батерии и я окачи над люлката на Залмай. Нашарени в жълто и черно мъхести пчели кръжаха около слънчоглед и при докосване зажужаваха, а от едно копче се пускаше музика. Алло, каза, струва ми се, че работата ти не върви, алло, рече Лайла. Алло, имам приятели, от които мога да взема пари на заем, алло, отвърна нехайно той. Алло, а как ще им ги върнеш? Алло, нещата ще се оправят. Винаги става така. Погледни колко се радва. Виждаш ли? Повечето дни Лайла беше лишена от сина си. Рашид го взимаше със себе си в работилницата и му позволяваше да лази под отрупания му тезгях, да си играе с стари гумени подметки и парчета кожа. Ковеше налчета, работеше на шмиргила, но не го изпускаше от поглед. Ако Залмай събореше някоя поставка за обувки, Рашид го смъмреше кротко и спокойно, почти на шега. Ако пак го направеше, Рашид оставяше чука, слагаше Залмай на тезгяха и му говореше благо. Търпението му към сина му беше дълбок и непресъхващ кладенец. Вечерта двамата се прибираха заедно, Залмай положил глава на рамото на баща си и от тях се носеше миризма на лепило и кожа. Усмихваха се лукаво като хора, които си имат обща тайна, сякаш цял ден са седели в сумрачния дюкян и са кроили тайни заговори. Залмай обичаше да седне на вечеря до баща си и да играят техни си игри, докато Мариам, Лайла и Азиза слагаха чинии на софрата. Тупаха се един друг по гърдите, кикотеха се, замеряха се с залци, шушукаха си с заклятнически. Ако Лайла им направеше забележка, Рашид вдигаше поглед, изпълнен с раздразнение от нежеланата намеса. Ако поискаше да вземе Залмай Алоо, или по-лошо, Залмай протягаше ръце към нея, Рашид я поглеждаше кръвнишки. Лайла се отдръпваше наранена. После една вечер, няколко седмици след като Залмай навърши 2 години, Рашид се върна вкъщи с телевизор и видео. Денят беше сравнително топъл, почти приятен, но вечерта захладя и нощта обещаваше да е мразовита и беззвездна. Той сложи телевизора и видеото на масата в дневната и каза, че ги е купил на черния пазар. Алло, още един дълг ли? Алло, попита Лайла. Алло, това е Магнавокс. Азиза влезе в стаята и щом видя телевизора, хукна към него. Алло, внимателно, Азиза Джо, алло, извика Мариам. Алло, не го пипай.
Косата на момиченцето беше станала светла като на майка и Лайла виждаше на бузите и своите тръпчинки. Беше се превърнала в мълчаливо и замислено дете, твърде сериозно за своите 6 годинки. Лайла се удивляваше на начина, по който дъщеря й разговаряше, на напевната и ритмична реч, на дълбокомислените паузи и интонации, неподхождащи на невръстното телце, от което излизаше този глас на възрастен човек. Азиза беше тази, която с бодра вещина бе поела задачата всяка сутрин да буди Залмай, да го облича, да го храни на закуска, да сресва косата му. Тя го слагаше да спи след обед, тя изпълняваше ролята на спокойно кротител на своя палав брат. Заради него беше придобила навика да върти заканително глава като възрастен човек. Азиза натисна копчето на телевизора. Рашид се намръщи, сграбчи китката й, тупна я на масата и рече: «Алло, този телевизор е на Залмай». Момиченцето отиде при Мариам и се покатери в скута й. Двете бяха неразделни. Напоследък с благословията на Лайла Мариам беше започнала да учи Азиза на стихове от Корана. Детето можеше вече да рецитира наизуст Сура Алихлас, Сура Алфатиха и вече знаеше как да изпълнява всичките ритуали на молитвата. «Това е, което мога да й дам, алло», беше казала Мариам на Лайла, «алло, тези знания, тези молитви. Те са единственото богатство, което някога съм имала». Сега в стаята влезе Залмай и докато Рашид го наблюдаваше с нетърпението на зяпачите, които чакат простите фокуси на уличните факири, детето дръпна кабела, натисна копчетата и плесна длани върху черния екран. Когато ги вдигна, потните им следи изчезнаха бавно от стъклото. Рашид гледаше с горда усмивка как Залмай продължи да лепи длани по екрана, да ги вдига и пак да ги залепва. Талибаните бяха забранили телевизията. Иззетите видеокасети се унищожаваха публично, алло, лентите се изтръгваха и се накачаха по оградите. Сателитните чинии увисваха от уличните лампи. Но Рашид заяви, че само защото нещо е забранено, не значи, че не може да бъде намерено. «Алло, утре ще потърся касети с анимационни филми, алло», каза той. «Алло, няма да е проблем. На черния пазар можеш да купиш всичко». «Алло, тогава може би ще ни купиш нов кладенец, алло», рече Лайла и си спечели един убийствен поглед. По-късно, след поредната вечеря само с бяло рис и без чай поради сушата, той и каза решението си, след като изпуши цигара. «Алло, не алло», отсече Лайла. Рашид заяви, че това не е молба. «Алло, не ме е грижа дали е молба или не. Алло, ще размислиш, като научиш цялата истина». И заяви, че е заел пари от повече приятели, макар да не си е признал, че само парите от Дюкяна вече не стигат за 5 гърла. «Алло, не ти казах по-рано, за да ти спестя тревогите. Освен това ще се изненадаш колко много може да спечели тя». Лайла отново каза не. Бяха в дневната, а Мариам и децата «Алло» в кухнята. Лайла чуваше тракането на чинии, пронизителния смях на Залмай, гласа на Азиза, която обясняваше нещо на Мариам с сериозен тон. «Алло, ще има други като нея, дори по-малки, алло», каза Рашид. «Алло, всички в Кабул го вършат». Лайла му каза, че не я интересува какво правят с децата си другите. «Алло, ще я държа под око, алло», рече нервно Рашид, поизгубил търпение. «Алло, мястото е безопасно. Отсреща има джамия». «Алло, няма да разреша да превърнеш дъщеря ми в улична просякиня, алло», озъби се Лайла. Плесницата изплющя, главата й се извъртя от сблъсъка на едрата му длани, бузата и шумовете в кухнята заглъхнаха. За момент къщата притихна напълно. Последва тропот на забързани стъпки, преди Мариам и децата да се появят в дневната. Очите им се стрелкаха от Лайла към Рашид и обратно. После Лайла го удари с юмрук. За пръв път удряше някого, ако не се брояха закачливите шамарчета, които тя и Тарик си бяха разменяли. Но те бяха по-скоро галевни пошляпвания, отколкото удари, неловки и дружелюбни, удобен израз на силни и смущаващи желания. Бяха насочени към рамото, което Тарик с професорски глас наричаше делтовиден мускул. Лайла проследи дъгата, която свитият и юмрук описа във въздуха, и усети под кокълчетата си хлътването на четинестата буза на Рашид. Чу се тъп звук, сякаш торба с рис падна на пода. Удари го силно и той залитна две крачки назад. От другия край на стаята се чуха ахване, скимтене и писък, но Лайла не разбра кое от чия уста е излязло. В момента беше прекалено слисана, за да се вълнува от подобни неща, защото чакаше съзнанието и да навакса изоставането от по-бързата й ръка. И когато това се случи, и се стори, че се усмихна.
а може би се ухили, когато за нейна изненада Рашид излезе тихо от стаята. Изведнъж си представи, че трудностите в живота и Малоу, нейния, на Азиза, на Мария Малоу, просто изчезват, изпаряват се като потните следи от дланите на Залмай по екрана на телевизора. Колкото и да бе абсурдно, изглежда, бе имало смисъл да понесат всичко до сега в името на този върховен момент, на това дръзко неподчинение, което щеше да сложи край на униженията им. Лайла не забеляза, че Рашид се е върнал, докато ръката му не стисна гърлото й. Докато тя не увисна във въздуха и не се блъсна в стената. Озлобеното му лице, надвесено над нея, изглеждаше огромно. Лайла забеляза колко е подпухнало с годините, колко повече спукани кръвоносни съдове чертаят червени пътечки по носа му. Рашид не каза нищо. А имаше ли нещо за казване, когато си натикал дулото на пистолет в устата на жена си? Причината да копаят в двора бяха внезапните полицейски проверки. Понякога веднъж месечно, понякога веднъж седмично. Напоследък почти всеки ден. Талибаните обикновено конфискуваха разни вещи, после сритваха някого в задника, перваха друг по тила. Но понякога имаше и публични назидания, бой с камшик под дланите и петите. «Алоу, полека, алоу», каза Мариам, коленичила на ръба на дупката. Спуснаха телевизора, като всяка стискаше здраво краищата на найлона, в който го бяха увили. «Алоу, мисля, че така е добре». После двете запълниха дупката и я отъпкаха. Накрая разхвърляха наоколо пръст, да не изглежда подозрително. «Алоу, готово, алоу», каза Мариам и избърса ръце в дрехите си. Бяха се разбрали, че когато опасността отмине, когато на талибаните им омръзне да ги проверяват алоу, след месец-два или шест, или може би повече, алоу, ще изровят телевизора. В съня на Лайла двете с Мариам бяха зад мраката и пак копаеха дупка. Но този път спуснаха в нея Азиза. Дъхът на детето повдигаше найлона, в който беше увито. Лайла виждаше ужасените й очи, белотата на дланите й, с които тя блъскаше по найлона. Азиза молеше да не я заравят. Лайла не можеше да слуша писъците й. И я успокояваше, само за кратко, потърпи малко. Заради полицейските проверки, не знаеш ли, миличко? Когато свършат, мами и хала Мариам ще те извадят. Обещавам, миличко. Тогава ще си играем. Ще играем на всичко, което искаш. Изтисна лопатата. Когато първите буци пръст изтрополиха по найлона, Лайла се събуди, останала без дъх и с вкус на пръст в устата. 41. През лятото на 2000-та година сушата подкара своята трета и най-ужасна година. Селата в Хелманд, Забол и Кандахар бяха залети от скитащи номади, които търсеха вода и зелена трева за животните си. Когато не намериха нито едното, нито другото, когато козите, овцете и кравите им умряха, те дойдоха в Кабул. Окупираха склоновете на Карехаряна, осеяха ги с колиби, в които се тъпчеха по 15-20 души. Това беше и лятото на Титаник, лятото, през което Мариам и Лайла се търкаляха по пода и се превиваха от смях, защото Азиза настояваше да е Джак. Алоу, тихо, Азиза Джо. Алоу, Джак. Кажи ми името, хала Мариам. Кажи го. Джак. Алоу, баща ти ще се разсърди, ако го събудиш. Алоу, Джак. А ти си Роуз. Накрая Мариам лягаше по гръб, предаваше се и приемаше да е Роуз. Алоу, добре, ти ще си Джак, алоу, омекваше тя. Алоу, умираш млад, а аз живея до дълбока старост. Алоу, да, но умирам като герой, алоу, казваше Азиза. Алоу, докато ти, Роуз, ти изживяваш целия си нещастен живот в купнеш по мен. Алоу, после се мяташе на гърдите на Мариам и обявяваше. Алоу, сега трябва да се целунем. Мариам извърташе глава настрани, а Азиза, възхитена от собственото си скандално поведение, се кикотеше през издадени за целувка устни. Понякога Залмай се присламчваше към тях и наблюдаваше играта. И питаше той какъв ще е. «Алоу, можеш да си айсбергът, алоу», казваше Азиза. Това лято треската, предизвикана от Титаник, обхвана Кабул. Вкарваха се нелегално копия на филма от Пакистан, понякога мушнати под бельото. След вечерния час всички залостваха вратите си, намаляваха звука и в мрака лееха сълзи за Джак и Роуз и за пътниците на обречения кораб. Имаше ли ток, Мариам, Лайла и децата също го гледаха. Десетки пъти късно вечер те изравяха телевизора от дупката зад мраката, загасваха лампите и закриваха прозорците с завивките си. Амбулантните търговци по край река Кабул се настаниха в пресъхналото корито.
Не след дълго на спеченото речно дъно беше възможно да си купиш килими с титаник и платове с титаник от топове, наредени в ръчни колички. Имаше дезодорант титаник, паста за зъби титаник, парфюм титаник, пакора титаник и дори бурки титаник. Един ентусиазиран просяк взе да се нарича просяка от титаник. Роди се Титаник Сити. Заради песента е, казваха си. Не, заради морето. Заради разкоша на кораба. Заради секса, шепнеха си. Заради Леонардо Алоу, казваше в захлас Азиза. Алоу, всичко е заради Леонардо. Алоу, всички искат Джак Алоу, каза Лайла на Мариам. Алоу, това е. Всички чакат Джак да ги спаси от бедствието. Но Джак го няма. Джак няма да се върне. Джак е мъртъв. В късното лято един търговец на платове задряма и не си загаси цигарата. Самият той оцеля, но не и дюкянът му. Огънят погълна и съседния магазин за платове, както и магазин за дрехи втора употреба, работилница за мебели, фурна. По-късно казаха на Рашид, че ако ветровете духали на изток вместо на запад, обущарницата му, която беше на ъгъла на същата улица, е могла да бъде спасена. Продадоха всичко. Първо заминаха нещата на Мариам, после на Лайла, бебешките дрешки на Азиза и няколкото играчки, които Рашити беше купил след безкрайните молби на Лайла. Азиза ги прежали с разбиране. Продадени бяха и часовникът на Рашит, транзисторът, вратовръзките, обувките и златната му халка. Простиха се из дивана, масата, килима и столовете. Залмай побесня, когато баща му продаде телевизора. След пожар Рашит почти всеки ден си беше вкъщи. Удряше шамари на Азиза. Риташе Мариам. Хвърляше вещи по пода. Натякваше на Лайла за всяко нещо. Алоу, как миришела, как се обличала, как ходила несресена, как забита и пожълтявали. Алоу, какво стана с теб? Алоу, негодуваше той. Алоу, ожених се за красавица, а сега имам на гърба си вещица. За прилича на Мариам. Уволниха го от ресторанта за кебаб близо до площад Хаджи Яхуб, защото се сбил с клиент. Клиентът се оплакал, че Рашид тръснал грубо хляба на масата му. Разменили си остри думи. Рашид го нарекал узбекска маймуна. Единият размахал пистолет, другият грабнал шиш. Според версията на Рашид шишът си бил в ръката му, но Мариам се съмняваше. Уволниха го и от ресторанта в Таймани, защото посетителите се оплакали, че ги карал да чакат прекалено дълго, а Рашид каза, че готвачът бил бавен и мързелив. Алоу сигурно си дремел отзад зад ресторанта. Алоу, каза Лайла. Алоу, не го предизвиквай, Лайла Джо. Алоу, обади се Мариам. Алоу, предупреждавам те, жено. Алоу, извика той. Алоу, или си дремел, или си пушил. Алоу, не, заклевам се. Алоу, ти си непоправим. Тогава той се нахвърли върху Лайла и взе да я налага с юмруци по гърдите, по главата, по корема, скубеше я, блъскаше я в стената. Азиза пищеше и си късаше риската, Залмай също пищеше и се опитваше да ги разтърве. Рашид бутна децата настрани, събори Лайла на пода и започна да я рита. Мариам се хвърли върху Лайла. Рашид продължи да рита и вече риташе Мариам. От устата му хвърчеше слюнка, очите му святкаха кръвожадно. Продължи да рита, докато се измори. Алоу, кълна се, че ще ме предизвикаш да те убия, Лайла. Алоу, викна той запъхтян и напусна къщата с гръм и трясък. Когато парите свършиха, в къщата им се настани гладът. Мариам беше потресена от бързината, с която засищането на гърлата се превърна в смисъла на живота им. Вареният бял рис без месо и дори без сос беше вече рядко угощение. Пропускаха хранения с нарастваща и тревожна честота. Понякога Рашид донасяше консерва сардини и трошли в сух хляб с вкус на трици, друг път открадваше торба ябълки с риск да му отсекат ръката. В бакалниците мушваше тайничко в джоба си пакет равиоли, който вкъщи разделяха на пет, като Залмай получаваше лъвския пай. Ядяха сурова ряпа с сол. Вечеряха с увехнали марули и почернели банани. Гладната смърт ненадейно се превърна в реална възможност. Някои избраха да не я дочакат. Мариам чу за вдовица от квартала, която натрошила сух хляб, поръсила го с отрова за мишки и нахранила с него и седемте си деца. Най-големия къша й оставила за себе си. Ребрата на Азиза започнаха да се броят, а закръглените някога буски хлътнаха. Кръчетата й изтъняха, а лицето й доби цвета на слаб чай. Когато я вземаше на ръце, Мариам усещаше штръкналата бедрена кост под опънатата кожа. Залмай лежеше на пода с безизразни примижали очи или се просваше като дрипа на скута на баща си.
Ако успееше да събере сили, плачеше, докато се унесе, но спеше неспокойно и на пресекулки. Когато Мариам ставаше, пред очите й се появяваха бели точици. Постоянно беше замаяна и ушите й бучаха. Спомни си какво казваше за глада му Ла Файзула по време на Рамаданът. И ухапаният от змия заспива, но не и гладният. Алло, децата ми ще умрат, алло, каза Лайла. Алло, ще умрат пред очите ми. Алло, няма, алло, заяви Мариам. Алло, няма да го допусна. Всичко ще бъде наред, Лайладжо. Знам какво ще направя. Един ужасно горещ ден Мариам си сложи бурката и двамата с Рашид тръгнаха към хотел Интерконтинентал. Билетът за автобус беше вече непостижим лукс и когато стигнаха до върха на хълма, Мариам беше грохнала. Докато се катереха нагоре, на няколко пъти се зави свят и трябваше да спре за малко. На входа на хотел Рашид поздрави и прегърна един от портиерите, облечен в червен костюм и шапка с козирка. Отстрани погледнато, двамата разговаряха приятелски и през цялото време Рашид го държеше за лакътя. По едно време кимна към Мариам и двамата я гледаха известно време. Стори се, че има нещо смътно познато от този портиер. После мъжът влезе в хотела, а двамата с Рашид останаха да го чакат. От тук Мариам виждаше Политехническия институт, а далеч зад него стария квартал Кайрхана и пътя към Мазар. На юг беше отдавна пустеещият хлебозавод с зайнали и побледо-жълтата фасада дупки от артилерийски обстрел. Още по-наюг се мержелееха развалините на двореца Дар-Аламан, където преди много години Рашид я беше завел на пикник. Споменът от онзи ден беше реликва от едно минало, което вече не и се струваше нейното собствено. Мариам се съсредоточи върху тези ориентири. Боеше се, че може да загуби кураж, ако даде воля на мислите си. На всеки няколко минути пред хотела спираха джипове и таксита. Портиери се втурваха да посрещат хората в тях, алло, все въоръжени мъже с бради и тюрбани, които слизаха от колите с една и съща самонадеяност и небрежна заплашителност. Мариам долови откъслеци от разговорите им, преди да изчезнат зад вратите на хотела. Чу да се говори на пушто и фарси, но и на урду и арабски. Алло, виж истинските ни господари, алло, рече Рашид с дълбок глас. Алло, пакистански и арабски ислямисти. Талибаните са марионетки. Тези тук са големите играчи, а Афганистан е тяхното игрище. Рашид бил чул слухове, че талибаните пускали тези хора да правят тайни лагери из цялата страна, в които да обучават бойци за джихад и атентатори самоубийци. Алло, защо се бави толкова този човек? Алло, попита Мариам. Рашид се изплю и подритна пясък върху храчката си. След час бяха вътре и вървяха след портиера. Облъхна ги приятна хладина и стъпките им отекнаха по покритото с плочки фоайе. Двама мъже с пушки седяха на кресла пред малка масичка, пиеха чай и ядяха от една чиния сиропирано джелаби, поръсено с пудра захар. Мариам си помисли за Азиза, която обичаше джелаби, и смъка откъсна очи от масичката. Портиерът ги изведе на един балкон, извади от джоба си мобилен телефон и листче с изписан номер. Алло, телефонът е на шефа. Отпусна ми 5 минути, алло, каза той. Алло, не повече. Алло, Таша Кор, алло, благодари Рашид и пое телефона. Алло, няма да го забравя. Портиерът кимна и се отдалечи. Рашид набра номера и даде телефона на Мариам. Докато слушаше бръмчащия сигнал, мислите й се върнаха към последния път, когато видя Джалила Лао, преди 13 години през пролетта на 1987 година. Той стоеше на улицата пред къщата им до синия Мерцедес с хератски номер и се подпираше на бастун. Стоя там с часове, чакаше я, викаше от време на време името й, както тя някога го беше викала пред неговия дом. По едно време тя разтвори пердетата и го зърна. Съвсем за кратко, но достатъчно дълго, за да види, че косата му е бяла и че е започнал да се прегърбва. Носеше очила и, както винаги, червена вратовръзка и неизменната бяла кърпичка, сгъната на триъгълник и пъхната в джобчето на сакото му. Порази я това, че беше по-слаб, много по-слаб, отколкото го помнеше, и сакото на тъмно-кафявия костюм висеше на раменете му, а панталоните му се бяха смъкнали и образуваха гънки на глезените му. Макар и само за миг, Джалил също я зърна. Очите им се срещнаха през пролуката между пердетата, както се бяха срещнали някога през пролуката на други пердета. Мариам обаче веднага ги прихлупи плътно. Седна на леглото и зачака той да си тръгне. Сега мислеше за писмото, което той и беше оставил на вратата. Пазила го беше дни наред под възглавницата си.
От време на време го вадеше и го въртеше в ръце, но накрая го скъса, без да го отвори. А ето, че след всичките тези години стоеше тук и му звънеше. Сега съжаляваше за глупавата си младежка гордост. Щеше и се да го бе пуснала да влезе. Какво щеше да й стане, ако го беше поканила вътре, за да чуе какво е дошъл да й каже? Все пак и беше баща. Не беше добър баща, вярно, но колко обикновени се струваха прегрешенията му, колко невинни в сравнение с злобата на Рашид или с бруталността и насилието на мъжете, които се биеха един срещу друг. Щеше и се да не беше унищожила писмото му. Плътен мъжки глас заговори в ухото и я информира, че се е свързала с канцеларията на кмета на Херат. Мариам се прокашля. Алао салам, братко, търси един човек, който живее в Херат. Или поне живееше преди много години. Казва се Джалил Хан. Живееше в Шаренау и държеше кино. Имате ли някаква информация къде е? Алао, обаждаш се за това в канцеларията на кмета. Алао, попита с доловимо раздразнение в гласа мъжът. Мариам каза, че не знае на кого други го да се обади. Алао, простете. Знам, че имате по-важни работи на главата, но е въпрос на живот и смърт и за това звъня. Алао, не го познавам. Киното отдавна е затворено. Алао, може да има някой, който да го знае, някой. Алао, няма. Мариам затвори очи. Алао, моля ви, братко. Става дума за деца. За малки дечица. Последва дълга въздишка. Алао, може би някой там. Алао, има един градинар при нас, който, мисля, от край време живее тук. Алао, да, попитайте го, моля ви. Алао, обади се утре. Мариам обясни, че е невъзможно. Алао, имам този телефон само за 5 минути. Не мога. Нещо изтропа и Мариам помисли, че мъжът е затворил. Но дочу стъпки, гласове, далечни клаксони на коли и някакво равномерно бръмчене, може би от вентилатор. Тя премести телефона на другото си ухо и стисна очи. Спомни си как Джали обръкна усмихнат в джоба си. Ах, разбира се. Ето тогава, да не го крие повече. Медальон в формата на листо и висящи от него парички, върху които бяха гравирани луни и звезди. Сложи го, Мариам Джо. Какво мислиш? Мисля, че приличаш на кралица. Минаха няколко минути. После се чуха стъпки, скърцане и штракване. Алао, познава го. Алао, така ли? Алао, така казва. Алао, и къде е? Знае ли къде е Джалил Хан? Последва пауза. Алао казва, че е умрял преди години. Още през 87-ма. Краката й се подкосиха. Беше и минавало през ума, разбира се. Ако беше жив, Джалил щеше да е над 76-7, но... 1987 година. Тогава е умирал. Изминал е целият този дълъг път, за да се прости с мен. Тя застана до парапета. От балкона се виждаше прочутият някога басейн на хотела, сега празен и занемарен, надупчен от куршуми, с разбити плочки. Виждаше се и бомбардираният тенис корт. Разкъсаната по средата мрежа висеше като стара змийска кожа. Алао, трябва вече да затварям, алао, каза гласът от другата страна. Алао, съжалявам за безпокойството, алао, отвърна Мариам, плачейки безмълвно. Видя как Джалил и маха, докато скача от камък на камък през потока, а джобовете му са пълни с подаръци. Винаги го чакаше с затаен дъх и молеше Бог да й отпусне повече време с него. Алао, благодаря, алао, каза тя, но мъжът отсреща беше вече затворил. Рашид я гледаше очаквателно. Тя поклати глава. Алао, удари на камък, алао, каза той и грабна телефона от ръката й. Алао, каквато дъщерята, такъв и бащата. В фоайето Рашид закрачи бързо към масичката до празните вече фотиоли и мушна в джоба си последното парче джелаби. Отнесе го вкъщи и го даде на Залмай.